Юли, неделя. Здравейте и добро утро. Денят започва по БНТ с най-важното и най-обсъжданото от седмицата. Сюжетите в политиката, икономиката, цените и конфликтите се смесват в тази пъстра картина на злободневието. Ето каква част от нея сме готови да ви представим до 11. Какво става на морето? Как започна активния туристически сезон там? Георги Рачев и Ричард Алибегов са първите ни гости след малко. Дневният ред в държавата и недоволните потребители. Разговор с Майя Манолова от Изправи се БГ. Спорна власт и безспорна опозиция. Станислав Балабанов от Има такъв народ ще бъде наш гост. Конституционна реформа, но каква? Мнение на професор Екатерина Михайлова. Какво име на политиците? Любомир Стойков с нова книга за публичната комуникация и медиите. Едно артистично лято с братята Дарин и Деян Ангелови. Пиесата от близо, известната пиеса от близо, вече на българска сцена. Актьорите Башар Рахал и Любомира Башева ще ни я представят в студиото. От Пловдив до Сицилия, една шеметна кариера на балет майстор Евгений Стоянов. И на финала на предаването, полезни минути с един от най-стъкнатите лъчев терапевти у нас, доктор Калоян Йорданов, който ще ни гостува. По тези горещи теми вървим заедно с вашите мнения, вашите въпроси. Очаквам ви, както винаги, в социалните мрежи. Ще ни откриете и в Facebook, и в Twitter, и в Instagram. Началото обаче е запазено за новините. Ето най-важното в първата за неделя кратка емисия. Пета нощ на размирици във Франция. Близо 500 души са задържани. Мобилизирани са 45 000 полицаи. Най-горещите точки тази нощ бяха Париж и Марсилия, където полицията използва сълзотворен газ. Още отива Стойкова. По-спокойна нощ благодарение на решителните действия на силите на реда, написа в 3 часа през нощта в Твитър вътрешният министър на Франция. По-рано Жерал Дърманен посети полицейски участък, където описа профила на задържаните до момента. От тези 2000 ареста, извършени до момента, виждаме значително увеличение на арестите, което показва решителността на държавата. Но искам да кажа, че средната възраст на задържаните е 17 години. Някои от подпълвачите са 12-13 годишни. Засилено беше полицейското присъствие на Шанзелизе, след като в социалните мрежи се появиха призиви протестиращите да се събират на емблематичния парижки булевард. Във френската столица всички автобуси и трамваи отново спряха след 21 часа. Мобилизираните полицаи в Париж и предградията му са 7000. Извършват се непрекъснати проверки. Провериха ме 3 пъти, вчера 2. Тук сме, защото искаме справедливост. Ако се беше случило на брат ми на улицата, защото отказал да спре, не се чувстваме в безопасност. Полицията ни плаши. В Марсилия се стигна до сблъсъци, а силите на реда използваха сълзотворен газ срещу протестиращите. Френски медии съобщават, че тежки сблъсъци в сърцето на южния френски град е имал в продължение на почти час. Много френски градове беше наложен вечерен час. Заради кризата френският президент Емануел Макрон отмени посещение в Германия. Той разговарял по телефона с германския си колега Франк Валтер Штайнмайер и го е информирал за ситуацията в страната си, посочва в съобщение германската президентска администрация. Русия е извършила нощна атака с дронове срещу Киев след 12-дневно прекъсване, съобщават украински военни. За сега няма информация за мащаба на нападението. В различни части на страната в продължение на часа е имало тревога за въздушно нападение. В самата Русия всички надписи и символи на частната военна компания Вагнер бяха премахнати. Бизнес сградата в Санкт-Петербург беше открита през ноември миналата година. Събитието тогава беше определено от Евгений и Пригожин като опит да рекламира Вагнер и да подчертае ролята си в отбранителната политика на Русия. Полицията атакува сградата по време на бунта на 24 юни. След метежа Пригожин и неговите бойци избегнаха наказателно преследване и приеха убежище в Беларус. Транспортният министър Георги Гвоздейков разпореди пълна проверка на хеликоптера и оператора, извършили полети вчера над плаж Градина. Машината е летяла прекалено ниско над плажа, а от кабината й са се показвали хора и са хвърляли предмети. Установени са и пилота, и оператора на хеликоптера. Възможно лицензите им да бъдат отнети. До момента е ясно, че не е имало издадено разрешение за конкретния полет, а по-късно същия ден пилотът е летял от Приморско до Балчик със същия хеликоптер.
Все по-често жителите на Кюстендил и околните села се оплакват, че туристи замърсяват населените места. Увеличава се броя на хората, които посещават Кюстендилско, но и често те не се грижат за природата. Местните настояват за по-високи глоби и контрол, защото сами не могат да се справят с проблема. Повече полицейски патрули, видеонаблюдение и санкции за шофьорите и свърлящи отпадъци на пътя. Затова настояват хората в Кюстендилско. Спират тук до моста, скриват се зад него, изхвърлят си буклука от колите, ремаркета, дори и товарни коли. Никой не може да ги види и си продължават за града. И ми става неприятно, като минавам и гледам как се изхвърлят толкова буклуци. Аз съм чистила даже от тези буклуци. Моя къща се намира на този път, който е републикански път. Господа, на мен ми омръзнало всяка сутрин да прибирам по вас изхвърлени чаши за кафе, пластмасови шишета, а понякога и стъклени, различни там хартии, които хвърлите през прозореца. Заради образувалите се 4 нерегламентирани сметища в землището на село Николичевци, от РИОСВ са наложили глоба на местния кмет. Те са прави, защото ние трябва да поддържаме чистотата. Нали, говорим за екология, за чистота в България. Това нещо трябва да се спазва, но как трябва да го направим? Аз не мога да се справя и няма как да се справя, защото наистина аз не мога да стоя тук като пъдар, като пазач да ги следя. Отговорът на община Кюстендил. Монтирането на видеонаблюдение по републиканската пътна мрежа е невъзможно, но ще бъдат поставени допълнителни контейнери за отпадъци в населените места. В разгара на лятото мнозина компенсират кратката ваканция с по-дълъг престой на плажа. Разбира се, това крие рискове за кожата. Опасно ли е през юли прекомерното излагане на слънце? Репортаж на колегите от Варна. В ранния следобед слънцето е най-силно на плажа. Въпреки това, летовниците са много. Как се предпазвате от слънчеви изгаряния? Не ми се налага, аз се появявам за толкова кратко време, че не изгарям никога. Използвам 50-ти фактор, такова слънчево масло, не само защото трябва, нали, да се пазя, ми самия ми тато трябва да се пази, затова го използвам. По принцип излизам, да, между 2 и 4, когато е най-лошо времето, но няма кога да се прави. Ами как се предпазвам? Студена вода, биричка, това е. Дерматолозите предупреждават, че кожата е изключително уязвима от силните слънчеви лъчи и всяко изгаряне може да има тежки последици. И съветват да я защитаваме със слънцезащитен крем с 50-ти фактор, а след няколко посещения на плажа и с по-нисък. Слънцето е навсякъде около нас, дори над, през облаците минава, под чадъра, така че излизайки навънка, хората трябва да слагат слънцезащитен фактор от лицето до краката. Ако вече сте изгорели на плажа, потърсете лекар. И не се предоверявайте на старите рецепти за мазане с кисело мляко. Киселото мляко до някаква степен леко охлажда кожата, но няма така ефекта на заздравяване, защото кожата е изгоряла и тя трябва да се възстанови с подходящите средства. Ако и на вас, като на мен, се наложи да посетите плажа и сте неподготвени, нямате слънцезащита и вода, единственият вариант да си починете за кратко е да намерите най-близката сянка. Според специалистите, най-подходящото време за плаж е до 10 и след 15 часа. И не забравяйте, освен слънцезащитен крем през лятото, трябва да се пие и много вода. Още новини ще откриете на сайта ни и в нашето мобилно приложение. Поразвали се времето тази нощ, но все пак какво ни очаква и днешната неделя, и в началото на новата седмица. С прогнозата при нас вече е Владимир Ковачев. Добро утро в неделя, 2 юли. July Morning отмина, а с него и слънчевото време. Днес ни очакват валежи и силен вятър, причината студен атмосферен фронт. Още след обяд в Западна и Централна България вятър ще се ориентира от северо-запад, ще се усили и там отново ще има валежи и грамотевици на места значителни, локално до 50 литра на квадратен метър. Има условия за градушки. Вечерта валежите ще достигнат и Източна България. Максималните температури ще са от 26-27 градуса в високите западни полета до около 34 градуса на изток, в София около 26 градуса.
Слънчево ще бъде в близките часове по Черноморието, но след обяд и там ще се развива купаста облачност. Ще се задържи обаче почти без валежи. Ще духа слаб югоизточен вятър. Температурата на морската вода е 23-24 градуса. Вълнението на морето ще бъде слабо. Валежи и гръмотевици се очакват и в планините. Ще духа доумерен северозападен, само по високите части югозападен вятър. Температурите в планинските курорти ще останат без съществена промяна. Максималните ще са от 16 градуса на Алеко до 21 градуса в Пампорово. Валежи и гръмотевици се очакват днес и в страните от източна и централна Европа, във Франция, Италия, както и на Балканите, с изключение на Гърция, където ще бъде слънчево. А у нас през новата седмица ще преобладава слънчево време, но ще има и валежи и гръмотевични бури. В понеделник, в източната половина от страната и в планинските райони, както и в сряда и четвъртък в западната половина от страната. Това е прогнозата за времето. Господин Любанов, вие сте. Десет минути след 8, в неделя сутрин, ще си говорим по любопитна тема. Да, началото на юли е, тепърва започна активния сезон, в разгара е, поразвали се малко тази сутрин времето, но пък това не пречи на никой да пътува. Какво става по морето? Как започва сезона? Наистина ли ще бъде нулев сезона? Наистина ли хотелиерите са недоволни, а пък ресторантьорите доста разочаровани? За всичко това в следващите минути с нашите гости. Представям ви ги, познавате ги много добре. Професор Георги Рачев, професоре, здравейте, добро утро. Добро Ричард утро. Алибегов, уважаеми господин Алибегов, добро утро, здравейте добро. И на вас, добре дошли. Сега, ако съдим по опашките в петък, очевидно хората пътуват. Дали било заради джулая, дали заради вчера, видяхте ли този хеликоптер как хвърля пари? Видяхте ли на градина какво става? Да. Еми, това е, който отиде на 1 юли на морето, получава безплатно плащане. Безплатен бонус. Това си говорихме и с Ричард буквално няколко минути преди да влеземе в студиото, че е нормално посрещането на този празник, защото някои го определят като небългарски празник, като едва ли не нищо негативно. Аз не виждам нищо лошо да посрещнеш изгрева на морето с една култова песен, която просто ще остане във времето. И какво се случва, господин Алибегов, по нашите пътища? Когато тръгнем към активния сезон, колко е активен, ще си говорим след малко. В принцип, вижте, ние... те са много проблемите, но примерно всички знаехме, че на 1 юли, едва ли не, този уикенд сега е така откриването на сезона по морето, хиляди хора ще пътуват. Еми, то е някакъв ужас. Няколко ремонта на магистрала Тракия, няколко ремонта на магистрала Хемус. Тоест, достъп до нашето море е силно затруднен. Получихме много обаждания. В Министерството на туризма силно също са получили. Пътя, който е готов и направен към Слънчев бряг, стои не е пуснат. Съответно там от Бургас до Слънчев бряг сигурно ви отнема един час, за да стигнете. Сами ли си го правиме? Нарочно ли си го правиме? Реакция от Министерството на туризма няма. От понеделник имаме проектобюджет, който засяга, нали, частта на туризма. Експерти, юристи, икономисти, браншови организации в туризма излезохме да говорим. Една седмица вече устата ни са боля. Реакция от Министерството на туризма нямаме. Разбирам, че не е приоритет туризма в момента, очевидно. Не е приоритет и на държавата, но това, което сами си правим всъщност да спънеме нашия туризъм, както и със сриването на компютрите на граница, където украински туристи, молдовски туристи стоят наравно с тировете и не могат да влезат в България. Сами си правиме това, да говориме за евентуален нулев сезон. Надяваме се да не е така. Надяваме се да се съвърнат хората към българското море, но с всички тези работи, които си правим, значи не можеш да пътуваш от София до Бургас над 5 часа. И то не защото има интензивен трафик, а защото има ремонти. В петък има и ремонти в неделя. Самото прекарване, което вие изживявате, значи, по пътя, картината... ви кара да не ходите вече. Аз ви казах, че и туроператори, и ресторантьори имат известно недоволство от начина на организация и старта на този сезон. Само, че към всичко това нека да добавим и страховете от замърсеното море. Значи, това е нещо много ключово, много възлово. До тук поне държавата, министерствата, всички министерства ангажирани с чистотата,
отговарят, че няма такова нещо, че не е опасно. Абсолютно. Защо дойде този слух, професоре, тогава? Как замърсяването сега влиза от Уранкулак, до средата на юли ще бъде до средата на морето. Тоест, ходете на юг. После се преместете. После края на юли щяло да бъде мръсотията в Резово, така че ходете на север. Веднага мога да отговоря. Първо, от Нова Каховка и Резовира не изтече цялата вода. Това е първо една абсолютна лъжа. Изтекоха, може би, някъде към 8-9 милиарда кубически метра вода. В момента Дунава всяка секунда влива в своята делта и в Черно море, влива 8000 кубически метра. Тоест, за 10 дни Дунава влива толкова вода, колкото изтече от Каховка. Първо, има ли нормален човек, аз не съм чул такъв, който да каже какво е донесла тази голяма вода от язовира. Е, донесло е бактерии и химическо замърсяване. Е, какво химическо замърсяване? Ешерихия коли и други бактерии. Ешерихия коли си имаме и ние. Да, и наша си е ешерихия коли. Няма нужда за какво да говорим за чуждата. Какво е отнесло? Имало някаква крава отдавена. Някой е говорил с тая крава, че тя му е проговорила на украински или на какво ли. Просто безумията се редат едно след друго. Помолихме да се правят ежедневни наблюдения на водата. Направиха го и хората. Само, че ще ли да излезат след една седмица пробите? Каква е тази лаборатория, която не може да изтърси пробите буквално след 10 минути? Защо ще чакаме една седмица? Замърсяването, ако съществува такова, е фоново и то е на базата на това, което прави река Дунав. Река Дунав, която е клоаката на почти цяла Европа и донася много пестициди, в резултат на което цъфтат водораслите и така нататък. Това са нормални неща, които ги имаме всяка година. До този момент няма нито един сериозен довод, че има някакво замърсяване, та дори и радиационно. Тя радиацията не се размесва с водата. Ти може да го установиш веднага и на място. Не е проблем. Така че това си го преповтаряме, за съжаление и нашите медии взимат възможно най-крещящият момент, който изведнъж бао го експонират в възможно най-тежкия вариант. Имам приятели, сигурно и Ричард има приятели, които са на морето. Няма такова нещо, няма. Няма странни обриви по кожата на жените, които се къпят. Няма такова нещо. И в началото на активния сезон водата е най-чиста. И все пак общото впечатление, че този сезон се забави. Сега, защо се забави? Заради природата, заради климата, заради бурите, дъждовете, заради чистотата, която вие отричате, че е нарушена чистотата на морето. До този момент няма доказателство. Заради цените ли, професоре, пак се забави сезона? Комплексни са нещата. Българина има... Ние се превърнахме бизнеса като будистки монах. Непрекъснато повтаряме една и съща мантра. Реклама липсва. Приоритет на държавата, която всички обещаваха туризма да стане приоритет. Да застане. А това е особена стопанска дейност, която концентрира в себе си всички настроечни функции на държавата. И печели огромни пари. Тези пари, които влизат в нашата държава. Какво се получава? Ами, лошо било времето. Рекламата на държавно ниво практически липсва. Туроператорите нямат възможност да рекламират, защото немските туроператори просто зачеркнаха България за този сезон, тъй като не получиха в резултат на действията на един-двама министри, не получиха обещаните 35 евра. Гърция и Турция правят пореден убийствен сезон. Подчертавам, убийствен сезон. Хърватска. Сега си говорим с Ричард за Албания. Той споделя, викам, аз гледам кадри и викам, това Албания ли? Ами Албания, те ще ни изпреварят. Защото просто държавата не седи зад туризма си. Да. Господин Алибегов, айде сега да видим кой как седи и как се грижи за туризма. Гледахте ли клипчето в социалните мрежи, дето един ресторантьор, след спор за сметката, почва да го бута чужденеца, да го бие накрая. То накрая, ако не си плати сметката, май накрая ще те набият. Това съм го изпуснал като клип. Някъде вървеше тази седмица по социалните мрежи. Изпуснал съм го. Това в контекст с бюджета за касовата бележка. Ако искате и не там да вървим, към касовата бележка. Ако не издадете касова бележка, вие ли ще ги биете сега или туристите ще ядат безплатно? Какво, кое ще стане? Нали разбирате с какво се занимаваме? Ние в момента, освен че сме в физическа война, има в Европа, има и хибридна такава.
Тоест, страните около нас, за които обаче туризма е приоритет, Хърватска, Гърция, Турция, ще направят всичко възможно да компрометират нас за водата, да се върнем обратно и откъде излизат от всякъде, от всякакви сайтове, бълваше колко опасна в Черно море водата. Това със сигурност е една част от забавянето на сезона, освен бурите и лошото време. А това, че в България всъщност ние така, както каза и професор, в последните 5-6 години или най-активно в последните 3 години, туризма отиде някъде на най-последно място. А говорим за между 13 и 15 милиарда приходи в бюджета. Тоест, тази година, ако не е така, поради куп причини, със сигурност Министерството на финансите ще излезе и ще каже, вижте, тези укриват доходи, укриват данъци. И се занимаваме с такива глупости, като касови бележки, вместо да погледнем цялата картина. Това, което пише в бюджета, често да ви кажа, неразбираемо за мен този текст, който отново се отнася само за ресторантьорите. Значи, ако ще правим такова нещо, фискална дисциплина в България, то трябва да е за всички браншове, където има касов апарат и кеш пари. Заболекари, фризьори, косметици, подблока, заведението, хранителни стоки. Трябва за насякъде да важи това. А другото, което е, че юристи се изказаха, нали, че това е от правна гледна точка, е невъзможно. Това, че министъра на финансите мисли, че с едно изречение в бюджета, в наредбата ще промени това нещо, няма как да отидете някъде, да консумирате каквото и да било, или каквато и да била услуга, да отидете на заболекар, да ви направи зъби и да си тръгнете. Защото да, след всяка услуга вие плащате накрая. Няма заболекар, сега тук е малко смущаващо, господин Алибего. Все едно няма заболекар, който да дава касова бележка. Няма да, ама то звучи така, все едно няма заведение, което дава касова бележка. Ето същото. Ние на това се възмущаваме. Тези хора, които са нелоялни, които поддържат сивата економика, затова има приходна агенция ми да си върши работата. Защото това е един вид, дайте да посочим сега най-голямото зло, пак ресторантьорския бранш. Миналият финансов ми министър, служебния, излезе и каза, имаме 6 милиарда дупка в бюджета. Първа мярка и почти единствена, връщане на ДДС ставката от 9 на 20% за ресторантьорите. Не можеш да говориш за 6 милиарда дупка в бюджета и да говориш за някакви си 220 милиона. Но пак се сочи само ресторантьорския бранш. Аз разбирам, че това е един хубав пиар, нали? Но това са димки, това не върши никаква работа, както и плащанията на заплати по банк. И от това сте недоволни сега, пък и от плащането на банки. Защо всички други сектори могат да си получават заплатите по карти, по банка? Вие искате на ръка. Нали виждате какво казвате? Само за ресторантьорския бранш, за другите от 50 човека нагоре. Значи малките микрофирмите в нашия бранш, който 80% е семейен бизнес, отново бива натоварен с такси, защото това е нещо много скъпо за бизнеса, и служителите трябва сега да си отворят банкови сметки и тях ги натоварваме с такси. Това е абсолютно лобистки закон на банките, което сега се приема, за да влезат още едни милиони в банките, а всъщност не води това до абсолютно никакво изсветляване. Защото вие ще бизнеса, който иска да плаща в плик, ще преведе по банка заплатата по трудов договор, другото пак ще си остане в плик. Но тук идва едно огромно натоварване от страна на и на бизнеса, и на служителите. Таксите, банките дигат таксите през 3-6 месеца. Ако наистина Министерството на финансите иска да насърчи плащането по банков път и да не изглежда като лобистки закон цялата работа, трябва да каже така. Фирмите и служителите, които ползват изцяло банкови плащания, али, тогава тези хора ще бъдат или освободени от банкови такси, или за тези фирми и служители ще важат банковите такси наполовина. Тогава това е една стимулация за бизнеса. Сигурно пак да не води до изсветляване, но показва добрите намерения на Министерството на финансите, заедно с бизнеса да води битка с сивата економика. Професор Сега изглежда Рачев, като лобистки закон. Професор Рачев, подкрепяте ли мерките на Министерството на финансите, които целят да изсветлят точно този бранш, точно този сектор, туристическия бизнес? В този вид, в който те са публикувани, аз съм скептично настроен. Значи, бюджета е една визия за цялостната икономика на България. И в този случай не би трябвало да има сектори, които да се ползват с привилегии и сектори, които да минават на общ знаменател. Но и с Ричард говорихме. ДДС-то в Гърция е 8%. ДДС-то в Турция 1%. Как ние ще
успеем да излезем на международните пазари с добри оферти и да привлечем туристи. Веднага се връщам и към друг момент, който, да кажем, на пръв поглед няма нищо общо с ДДС-то. Колеги се обадиха от Доран Колак. Автобуси с украински, с молдовски туристи висят на едно гише с 10-12 часа, за да влезат в България и да си оставят парите. Е, това защо не се оправя? Как да обясня на интелигентни хора, които казват, не може, това е целенасочено да се срути, в кавички, системата в събота за нашите граници. И аз им казвам, всяка една система може да се развали. Е, добре, де, точно в активния сезон, точно в събота или в петък, когато пътуваме, става. И тези хора лека по лека започват да си мислят, че се прави просто всичко възможно те да отидат към един предопределен избор. А българина вече притежава тази възможност да пътува в целия свят. Ами погледнете на пазара какви оферти има. Кога пак се връщам като буддистки монах? Колко години говорим за едно и също? Колко му е да се отвори един, да кажем, някаква организация, един лъч да се отвори само за граждани на Европейския съюз и те да пътуват свободно? Защо трябва да чакаш наравно? Туристите трябва да чакат наравно с тировете. Да, разбирам шофьора, той също е човек, но в края на краищата тук говорим за хора. И отгоре на всичкото 12 часа си без туалетна. Кой да го направи това нещо, ако не застане държавата зад гърба? Така че и визията наистина така. Ако ще се състезаваме с другите хора, трябва да направим и да облекчим. Сега, вие казвате, вижте, нали, другите какво предлагат, вижте ДДС-то в съседните страни какво предлагам. И тогава аз пък да ви питам, вижте какво предлагат нашите курорти, нашите ресторантьори и нашите туроператори. Огромни цени. Като влезеш някъде в заведение да се храниш или каквото иде, какво се случва с тия цени? Сега трябва да сте малко спокойни, господин Алибегов, защото поне нали, няма да има. ДДС-то няма да стане 20% в ресторантьорския бизнес за тая година. Поне тук до края на годината може да сте спокойни. За тази година. За тази година. Проектобюджета на СЕМ. Ние почваме отдалече, защото знаеме на къде отиват нещата. Те рано или късно ще отидат на там, дето го казвате. Ма защо да отидат рано или късно, като си говорим обаче, сега тук, че връщането на ДДС е в пълния му размер, връщането на ДДС-то, което ще пълни хазната, и това е смисъла на предложението на министъра на финансите, връщането на ДДС-то ще направи ли услугите по-скъпи, цените много по-високи във вашия бизнес? Това не е вярно. Това не е вярно. Ами като е по-ниско, пък сега защо не са ниски цените в ресторан, в заведения? Не е вярно, че това ще напълни бюджета. Защо? Има и ги публикувахме на сайта и ги изпратихме до партиите, с които ще почваме от понеделник да разговаряме относно промените в бюджета сега, тъй като вместо от Министерство на туризма да поемат тази инициатива, те една седмица не казват нищо, така че браншът сам ще поеме инициатива и ще говорим от понеделник с партиите, които и до момента са подкрепили туризма. Но не се и НАП, НОЙ, излезе със статистики за последните две години. Приключилите две години. За специалност нашия бранш. И се оказва, че и корпоративен данък е внесен повече, и осигуровки са внесени повече, и НАП даде становище, че много по-дисциплиниран сектора с свалянето на ДДС ставката, много по-малко нарушения за неиздаване на касови бонове, много по-малко са случаите, в които НАП се налага да запечатва търговски обекти. Това говорим спрямо 2018-2019. Тоест, не е така, че държавата губи пари от намалената ставка. В този случай, това са данни на НСИ и НОИ, това не са наши данни, в тези случаи обаче, за две години държавата печели от намалената ставка на ДДС. А в цяла Европа туризма, хотелиерство и ресторантьорство е един бранш. В България е удобно разделен или беше разделен. Сега ние се опитваме да го съберем. Хотелиерство и ресторантьорство в цяла Европа, с изключение на две страни, са на по-ниска ставка, на такава, примерно 9%. Спрямо ставката в страната. Да не кажем, че има такива изключения като Турция, но Турция не е в Европейския съюз. Само с едно изречение. Ако ДДС-то стане 20%, вдигате ли цените в заведенията? В ресторанти, кръчми и барове? Това е абсолютно неминуемо. Най-вероятно ще се случи, ако се стигне до вдигане на ставката на 20%. Но няма да се случи, тъй като в парламента има достатъчно партии, които
наистина милеят за туризма, които са правили в годините нещо за туризма и които най-вероятно няма да допуснат това да се случи. Какво стана, професор Ачев, с тия цени в туризма по Европа? Ето, понеже Ричард казва за Европа, за примера в Европа. Извинявайте, ама хотел вече в Европа, хотел в Западна Европа, в Централна Европа, под 100-150 евро на нощувка, вече няма такъв хотел. Цените рязко скочиха. Защо скача? Какво става? Сега ти да си починеш в Европа, това са 1500 евро, само за нощувка. Връщам се да погледнат, уважаемите зрители, офертите за Европа или за Средиземноморието. Ами, мога да кажа, в разгара на сезона, Палма де Майорка, 1700 лева, полупансион, 7 дни със самолетния билет. Не, хотела не е 150 евро на вечер. Въпросът е да управляваш туризма. Уникална тя е за... Десети път го повтарям. Специфична, особена форма на икономическа дейност, която рефлектира вътре всички неща, цялата надстроечна структура на държавата. Да, когато сте сам, искате да ползвате услугите, едно. Когато се договорите с туроператор, цените са съвсем други. И вече браншът реагира спрямо търсенето и спрямо предлагането. Ами, в Атина започнаха да кацат по 6-7 чартера от щатите от 1 юли. Директно. Това са няколко хиляди туристи пристигат всеки божи ден американци. А те са най-платежоспособната част. Те ще изместят другите, те ще изместят нашите хора и ние пак ще си останем със северното Егейско море. Всичко зависи от това какво се предлага и какво се търси. Може да намерите чудесни оферти и на нашето море може да намерите чудесни оферти. Въпросът е държавата да застане зад бранша, за да може да разбере, че в края на краищата това са парите на българите и че практически всеки пети българин участва пряко в областта туризъм. И тези пари, които чужденците, защото ако ние с Ричард не изпиеме бирата си днеска тук, а изпиеме в Силистра, край на краищата парите остават в България и единствено сектора туризъм в Силистра печери. Но когато дойде Ханс, Мишел или Курт и те пият бирата тук и остават техните пари в България, когато това стигне до главата на тези, които се опитват да управляват туризма, затова и ние към госпожа Динкова нямаме никакви претенции. Но точно сега в момента, когато идва този сезон, вече е предопределен. Ние говорим за следващия сезон, ние говорим за зимния следващ сезон. Не е необходимо точно министъра в този момент да се учи. Трябва да може веднага да отвори нещата и доколкото разбрах, вчера имал госпожа министъра, имала среща с инкъминг агенциите, които са в района на Златни пясъци и е говорила с тях, за да чуе техните неща. Това трябва да се прави веднага на място. Еми, всъщност целият бранш не даде пък никакъв кредит на доверие на министъра. Вие посрещнахте направо на нож, още с назначаването и опреквате, че се учи в движение и че не става за министър. Еми, какво друго прави? Ние гледахме пресконференцията на академик Денков. Хубаво да срещнете се, говорете, направете диалог. Какво значи гледахте пресконференция? Гледахме пресконференцията на академик Денков на представянето на кабинета. И академик Денков, неговата фраза беше следната. За всеки сектор в нашата икономика, ние сме намерили най-добрия специалист в тази област. И ние казваме супер. И седиме с голямо очакване и изведнъж получаваме информацията, четеме, дамата не я познаваме, нищо против дамата. И се разбира от нейното CV, че тя никога в живота си не е имала нищо общо с туризма. Тя няма никакъв опит в туризма. И ние единствено, излизайки веднага на пресконференция в БТА, ние само това казваме. Ние нямаме нищо против човека, Денко. Тя сигурно е много симпатична дама, сигурно е с много добри намерения. Но сега ли точно? И казвайки това академик Денков по телевизията, ние се почувствахме излъгани. И то не почувствахме излъгани, ние бяхме излъгани. За да сложиш в най-тежкия... Значи, защото казвате и за цените, говорите, защо по-скъпва всичко, ми забравихме ли COVID?
2023 година е първата година, където ние почваме да работим без ограничения. 2020-2021, 11 месеца затворени. И хотели, и ресторанти заедно, и по-отделно. След това с вечерен час, след това с капацитет, след това с сертификати. Тези финансови загуби от 2 години и половина там са затлачени банки. Има да дължат се пари към НАП. Междуфирмената задлъжнялост е огромна. Това, че сега 8-10 месеца, 12 няма COVID, това не оправя толкова бързо нещата. Европейската комисия излезе и каза, 2025-2026 ще се възстанови туризма от COVID, ако няма други кризи. А вие знаете колко кризи имаше след това. Инфлация, електричество, газ. Ние плащахме допреди 6 месеца 3 пъти по-скъп ток след компенсация от 2019 година. Как да не се дигнат цените? Всеки понеделник отивам на работа и в офиса ми показват, вика, вижте тук какво става. 10 фирми, 8 дигат цените. Много се извиняваме. 5% за доставните цени става дума. Къде отива това нещо? И за да завършим за министерство, защо не дадохме шанс? Просто защото ние останахме крайно разочаровани, че след 2-3 години COVID, след цялата тази мъка, сега трябваше да дойде човек, както обещаха, експерт в областта, който веднага от ден едно да почне да работи, за да спасиме този сезон. Добре, нека накрая да обобщим картината на нашето море. Какво става, професоре? Какви са прогнозите ви? Сега, очевидно, руснаците отдавна ги няма вече, повече от една година. Кой ги замества? Казвате Курти, какво беше и Мишел? Няма заместители. Там е работата. Няма заместители, нито ерзац, нито пълноценен. И какво сега? Всички са в Гърция. Как ще има заместители? За пореден път се обръщаме към българските граждани. Ама те не са глупаци, нашите са народници. Извинявайте, в края на краищата има предлагане и всеки един е свободен да избира. Има ли какво става с кадрите? Има ли вече чужденци да работят на нашето море? Той, Ричард, ще каже по-добре. Има, но доста малко. Откъде идвате? Откъде са те чужденци? От Турция, от Молдова, от Киргистан. От Украина вече почти не взимаме, защото видяхме, че те не идват за да работят. Те не обичат по-особено. По-особено. Но кадри няма. В бранша няма кадри. След COVID-а много хубаво. Въобще е изключително трудно да намерим кадри. Затова сме принудени да... И сега, ако трябва да превеждате заплатите по банка и ако трябва да давате касов бележка на всеки обяд и на всяко меню, още по-малко ли кадри ще има? Това, значи, с касовите бележки, това беше актуално с недаването на касови бележки при 6-7 години. Аз не знам защо го дъвчеме това нещо още. Тази мярка е димка. Тази мярка е димка, за да покажеш, че няма какво друго, нищо не си направил в бюджета. Чакай, какъв пиар. Чакай ресторантьорския бранш малко да ги... Както същия министър махна ДДС ставката на бира и вино от 9 на 20%, без абсолютно никаква причина. За да намалим на хляба. То можеше спокойно да намалим на хляба и да оставим и тази ставка. Това са такива димки, които се пускат в момента. Просто явно ние сме удобен сектор, който... За съжаление... Който, за съжаление, всеки път се сочи с пръст. И ние сега от една седмица обикаляме студия. Сега ще обикаляме 2 седмици комисии в парламента, за да убедиме партиите, че това е нонсенс. И вместо си стоиме в заведенията и в хотелите, си вършиме работата. А това, което държавата трябва да направи всъщност, защото ние се бориме с конкуренция Гърция, Турция и така нататък, и Хърватска, и Албания. В нашия план за възстановяване туризма в България не очаква нищо. Нула. Една дума няма. Една дума няма. И на нашата... Докато тези страни, за които сега, извинявай само, че ще получат милиони в туризма, за да се рекламират, да се развиват, да поемат тези щети от 2 години COVID, които претърпяха и те, нашия туризъм ще получи една голяма нула. Успокоението, професор, е, че нещо се измениха тия сезони. Какво им стана, не знам. Поне нищо им няма на сезони. Как да няма нищо? Бури, наводнения, нищо им няма. Бури, наводнения, по морето. Аз не съм чул нещо да... По морето сега, няма нищо. Както винаги, играем си тая стара игра в София. Кво правите там на морето? Как сте? Тук вали непрекъснато. Ние какво? Ядем си трицоната, дето е изчезнала, пием си бирата и се радваме на много слънце и много топлина. Така ще продължи и юли месец. Сега на морето трябва да не може да се разминеш от хора, защото сега юли и август, това е върха на сезона. Кога по-друго? Ние трябва да се стремим да разтворим крилата. Юни месец, та дори май. Предишни години идваха туристи от немския пазар, от северна Европа, идваха дори в края на април месец. Ето това е. Това обаче трябва да стане
под шапката, ама не затискащата шапка, а тази, която държавата трябва да защити собствения си туризъм. За кой път го казвам? Имаме Полша, има едно ретровръщане на източноевропейския пазар към България. Ама трябва... Сега не може да излъжеш ти немския туроператор и да му обещаеш 35 евро на седалка и седалка кажеш, извинай, Сладур, ама тук станаха едни работи такива и какво беше бля-бля, нали бе, това вече стана нарицателно. И как очакваш той да те включи следващата година в своите каталози при положение, че ти си го извозил типично по-балкански? По-български трябваше да кажете. Добре. Не. Добре. Ами хубаво, добре. Очертахме един старт на сезона. Не беше много оптимистично. Аз ви казах, че няма много оптимизъм. Всички са сърдити, всички са недоволни. Така ли ще тече сезона? Ще разберем в неговия ход. Ричард Алибегов, Георги Рачев, благодаря ви, господа, че бяхте в нашото студио. Друг път ще разкажете за кой хвърля пари от хеликоптерите. Надявам се, службите... службите си свършат. Да. Продължаваме с малко политика, веднага след рекламите. Лидере на Изправи се БГ Майя Манолова в студиото на Българската национална телевизия. Здравейте, госпожо Манолова. Добре дошли при нас. 1 юли посрещна всички цели народ, всички потребители, всички нас. Ни посрещна с нови цени на тока, на парното, на топлата вода. Да, поскъпването не е шокиращо, слава богу, не е много голямо. Но трябваше ли да се случи? То е нещо като обезопасяване за следващата една година ли е? И защо след като основния ресурс цената на природния газ беше намалена, включително и вчера от КЕВР, имаме увеличение на цените на тока и парното? Това е въпрос за 1 милион лева или даже за стотици милиони левове. Защо се увеличава цената на тока и на парното? Защо при положение, че природния газ наистина падна три пъти от 186 лева през миналата година на 60 лева, а на борсите цената на ел. Енергията също падна три пъти от между 500 и 700 миналата година, буквално на около 150 през тази година. Даже днес на свободния енергиен пазар цената на тока е 46 лева. Така че въпросът наистина е интересен. Защо при положение, че се справихме с Газпром, защо при чудесната диверсификация, с която се хвалят две правителства, защо цената на парното скача и цената на тока скача? И всъщност отговор е един, защото това е грабеж по отношение на хората. Това е ограбване, защото отново ще съдират по няколко кожи от и без това обеднелия български народ. Тук никоя аритметика на Асен Василев, който е добър в сметките, няма как да оправдае при намаление на природния газ три пъти повишаването на цената на парното и цялата отговорност за това ще се понесе от правителството на промяната. Защото така беше при ГЕРБ, така беше при служебния кабинет. При промяната е най-драстично, защото исторически цената на парното е най-висока. И тук аз бих задала и допълнителен въпрос. Чухме тревогите и драмите на туристическия и ресторантьорския бранш. Да, и аз подкрепям да им бъде запазен ниския 9% данък. Но въпросът е защо на пенсионерите в София парното ще се вдигне ДДС-то върху парното на 20%. От 9 на 20%. Тоест, това минимално увеличение ще прерасне в 12% увеличение на парното през следващата зима за бедните пенсионери в столицата. Това ли му е на Асен Василев социалната политика? Това ли изобщо е социалната политика на правителството на промяната? Защото независимо от това, че Борисов ги вкара през задния вход във властта, отговорността си е тяхна. Те са на първа линия. Господин на професора Денков, Асен Василев, Кирил Петков, така че отговорете на хората. Използвам случая да призова да се намери поне един депутат, поне един, който при разглеждането на бюджета да внесе предложение за запазване на ставката върху парното на 9%. Един, който мисли за хората. Един поне да се намери и да видим после кой как ще гласува. И даже тук ще добавя, защо Христо Иванов и Делян Пеевски,
които се подписаха под обща декларация, призив към Висшия съдебен съвет, да замрази процедурата за избор на главен прокурор, не се подписаха и в едно възвание до КЕВР. Защо бе господин Иванов и господин Пеевски? Ето, помолете и КЕВР да не вдига неоправдано цената на тока и на парното ми. Ама вижте, госпожо Манолова, нито Кирил Петков, нито Делян Пеевски, нито Христо Иванов вдигат парното. Извинявайте. Ама добре, а и те, нали, не избират. А Висшия съдебен съвет избира главния прокурор. Или там интригата по това да бъде запазено статуквото в съдебната система им е важно, но как хората ще си плащат сметките, не им е важно. Слушах експерти, които казват, че микса в цената, който идва от мариците, тъй като е най-скъп, затова нещо трябва да компенсира високата цена. И заради спасяването на мариците трябва да се повиши цената. Чувам и как искат тези същите да прехвърлят отговорността на служебния кабинет и на служебния министър, който бил издал една заповед, с която се опитва да спаси мариците. Да, ние от левицата, защото Изправи се БГ е част от левицата, искаме да бъдат спасени именно мариците, държавните марици, заради хората, които работят там и заради енергийната сигурност. Но ако това правителство на промяната има друго виждане, защо енергийния министър на промяната не отмени тази заповед? Защо въобще не пипнаха нито един договор или заповед на служебното правителство, след като те са толкова лоши? И ако погледнем числата, ще видим, че изобщо не се налагаше тази заповед, т.е. този по-голям дял от тока, произведен в мариците в енергийния микс, да бъде изцяло за сметка на евтиния ток в Козлодуй. Реално те са го намалили с над 1 милион мегаватт часа и сега някой частен търговец ще продаде евтиния ток от Козлодуй на борсата, някой ще изкара милиони, а хората ще плащат по-скъп ток. Изобщо въпросът е защо се налага при положение, че тока за бизнеса пада 3 пъти, тока за потребителите да се качи с 4% и 37%. И защото КЕВР, тоя същия КЕВР, те не говорят да сменят там членовете, състава и начина на работа. Те се занимават с Висшия съдебен съвет и с други регулатори. Този КЕВР вкарва в сметките на гражданите за ток и едни 20 милиона лева на една от американските централи за една сероочистка, която са направили през 2016 година. Ние трябва да платим сега с повишаването на цената на тока и това. Освен това, реверанса, който КЕВР прави към крайните снабдители Еврохолд, EVN и Енергопро, да им повиши нощните тарифи с до 150%, също е необяснимо. Защо правите реверанс на частните енергийни дружества и удряте потребителите, които реално едва свързват двата края? Очаквате ли, госпожо Манолова, усилията на финансовия министър Асен Василев да бъдат възнаградени в опита да се компенсират доходите с този бюджет, който предлага? Ето, няма повишени данъци. Има бюджетна дисциплина с 3%. Обещание за социалните плащания, всичко ще си бъде платено както трябва по социални програми. Пенсиите са гарантирани. Тоест няма нещо, което да тревожи. Всички са си спокойни за парите. Фиксацията върху 3%-ния дефицит е болезнена за работещите хора и за уязвимите, за пенсионерите също. Защото вижте какво се случва с доходите на работещите бедни. Остава си 780 лева минималната работна заплата. Реално, слушах вчера един икономист в едно от студията, обясняваше, като сметне всичките удръжки, осигуровки, данъци и прочее, че работещите бедни получават около 560 лева чисти пари. Е, добре, кой е този българин, който може да живее с 560 лева и да храни семейство? Вижте, минималната работна заплата, чистите пари, които получават работещите, се доближава до минималната пенсия от 526 лева. Но това също са ужасно малко пари. 1 милион пенсионери в България мизерстват, 1 милион работещи бедни. Защото можеха поне да въведат необлагаем минимум, така че тези 780 лева да са чисти.
за тези, които работят с минимални възнаграждения. Какво се случва в администрацията? Ами те ще си тръгнат, тези, които работят там, защото които не са получили през миналата година увеличение на заплатите, сега получават 10%. Една малка част от администрацията. Инфлацията за последните две години е 27% реално. Тези 10% не компенсират нищо. Тези 12% на пенсионерите не компенсират реалната инфлация. Всъщност тя се вижда, когато влезеш в магазина. Там цените не са мръднали. Тока е три пъти по-евтин, горивата паднаха. Въпросът е защо цените в магазините не падат. Но това не тревожи депутатите. От 3 месеца и презум не им е минало да сложат на масата законопроекта за таван на цените на основните храни. И слушам тази сутрин по радиото поредния министър, който започва млякото от производителя до търговската верига се повишава 5 пъти. Ами направете нещо. Търговските вериги, заедно с банките, заедно с РП-тата, заедно с телекомите, няма да получат да бъдат обложени с 1% по-висок данък. Свръх печалбите, те си ги разпределиха като дивиденд. А от държавните дружества Асен Василев прибра целия дивиденд, за да гони 3% дефицит. Няма справедливост. И този бюджет, който вече спокойно можем да наречем десни цели с тежки десни мерки, удря работещите хора, уязвимите и пенсионерите, и потребителите. Това е. И аз ги питам от промяната как ще се явят на есен на избори. Какво ще кажат на своите избиратели? С какво ще се оправдават? Със служебното правителство? И то няма да ходи на избори. Реално, нито един проблем, който касае българските граждани, не е обект на внимание в парламента. Нито наводненията. Вчера идвам от Монтана. Оставили са хората да се оправят сами. Чухме министъра на икономиката, който обяснява 600 милиона лева са похарчени за язовири. От тях са ремонтирани само 3 и то не както следва. Ами аз не видях един министър, депутат или някой, който е участвал в открадването на тези пари, да е пострадал от наводненията. Страдат обикновените хора. Но тъй като те сега са си заедно, продължаваме промяната с ГЕРБ, тъй като са си в сглобка, никой няма да търси къде изтекоха тези пари. Ревизия. Няма да се прави проверки, няма да се правят. Всичко е забравено, заметено под килима. Какво мислите, госпожо Манолова, за тази сглобка? През цялото време ли ще продължи да изглежда по този начин? Аха, да пада правителството, а то никога няма да падне. Аха, да се разсърди Делян Добрев на Бойко Борисов, па не му се сърди, в крайна сметка. Ще продължи ли тази сглобка да изглежда по този начин? Започна като брак по сметка, вече се превръща в брак по любов. Защото те се излъгаха избирателите и сега не смеят да отидат на избори, разбира се. Нито ППДБ, нито ГЕРБ. И тази сглобка, която започна като сделка, накрая ще завърши като драма. Ще завърши като трагедия и като техни резултати на изборите веднъж, но и като резултат от това срамно управление за българските граждани. Как се чувствате вие като политик, който имаше съществен, ключов, възлов акт в изчегъртването на ГЕРБ? Ами да, комисията по ревизията извади всички кражби, свързани с язовирите, с автомагистрали, с незаконната сеч. Еми само преди две години беше друго в Изправи се БГ. И сега как е? Но всичко това е забравено, защото тези, които се бореха срещу мафията, се прегърнаха с мафията и направиха заедно правителство. Имам предвид, продължаваме промяната Демократична България. Това е предателство и спрямо нас като граждани, спрямо хората на протестите, които не искаха Борисов, които искаха реална промяна в съдебната система. Да, не искаха Гешев. Искаха оставката на Гешев, но не искаха след това той да бъде заменен от неговия заместник. Това е подигравка и предателство спрямо хората, които наистина не искаха повече ГЕРБ и този порочен едноличен модел. Но сега на продължаваме промяната Демократична България в социалните мрежи им казват перачките на депутатите по-точно. На техните депутати перачките, защото те извършиха всички предателства, които можеха да направят. Гласуват за запазване на имунитета на Бойко Борисов, правят си общо правителство. Съдебната реформа и конституционната реформа се оказват една димка.
Ми те нямат никакво намерение да ги правят. Приключили според вас тази реформа? Приключили? Ами, за съжаление, това е просто бутафория. И ако се върнем на декларацията, която онзи ден подписаха Христо Иванов с Делян Пеевски, Кирил Петков, Бойко Борисов, да ги изредя всички участници в тази декларация, всъщност какво прави парламента? Парламента призовава правителството на съдебната система, Висшия съдебен съвет, да наруши закона. Защото виждате ли, аз не знам дали това е от некадърност или от липса на воля, или не знам от какво е, но буквално закона за съдебната власт беше отворен преди 3 седмици, когато те намалиха мнозинството за смяната на Гешев от 17 на 13. Добре, защо тогава не пипнахте алинеята, в която пише в 7-дневен срок започва процедура за избор на нов главен прокурор? И защо не го направихте? Защо не написахте ясно, че изпълняващия длъжността се избира от пленума на Висшия съдебен съвет? И защо, след като поне записахте в този закон, че нов Висш съдебен съвет трябва да бъде избран в 3-месечен срок, т.е. до началото на месец септември, сега не го правите? Не го правите. Те ще правят конституционна реформа, за която още не са написали проекта, само ДПС са готови и са си го внесли, но ще пишат сега другите всеки свой собствен проект. После ще обсъждат на три четения, после ще приемат устройствените закони, после ще сменят Висшия съдебен съвет и сега призовават ВСС да забави избора до тогава. Това ще е след една, две, три, не знам след колко години, след колкото решат Борисов и ДПС. Защото, нали, трябва да му бъде пазен имунитета. Струва ми се, че има резон в въпроса, който поставяте. Ако е прието решение на депутатите до 3 месеца да има нов ВСС, защо до 3 месеца няма да има нов ВСС? Значи този въпрос има някаква логика. Съвсем логичен въпрос задават. Защото е сделка. Защото депутатите от ППДБ и Христо Иванов, ето, обръщам се към него. Не ви ли е срам от вашите избиратели? Не ви ли е срам? В крайна сметка, какво правите? Готови сте да продадете и идеята за съдебна реформа само и само защо да сте във властта? Е, струва ли си? И тази власт какво прави? Дигна абсолютно безпричинно тока и парното. И студената, всъщност вода се вдигна, и инфлацията е същата, и свръхпечалбите на фирмите си се запазват. Виждате ли Иван Гешев като политик, госпожо Манолова? Оставям това на анализаторите, но всъщност всеки, който е излязал на терена на политиката, сам ще се сблъска с това колко е трудно да организираш и да поведеш хората след себе си. А как мислите, ще е трудно ли на Васил Терзиев да поведе хората след себе си за местните избори в София? Според мен кандидатът Терзиев си сбърка партията. И по-точно този иначе симпатичен мъж, който очевидно е успешен в бизнеса, ще бъде потопен от партиите, които стоят зад него. Коя партия му отива повече? Ами, не знам, може, де да знам, ако толкова искаше да е кмет, може би трябваше като независим да се кандидатира, но коалицията ППДБДС, която стои зад него, наистина не е неговата коалиция, защото тук лъсва лицемерието на партиите, които го подкрепят. Лицемерието за тях беше кауза да се борят срещу ДС. И сега изведнъж го хвърлят на кучетата буквално, защото вижте какво се случва. Добре, не стигма ли е сега дядо ти, вуйчо ти, ако баща ти, това стигма ли? Стигма е за генерал Атанас Атанасов. За него е стигма, който го подкрепи. Извинявайте, извинението. Ами той като стане кмет, първата му работа най-накрая ще е да махне паметника на съветската армия. Ами това е несериозно. Столицата има други важни и съществени проблеми. И според мен тук няма визия и предложение за тяхното решение. Те въобще не говорят за важните проблеми на столичани. Иначе, да, и вие сте симпатичен млад човек. Защо не се кандидатирате за кмет на София? Всъщност тук трябва да има подготовка. Трябва да има кауза. И това, от което София най-вече има нужда, която е в най-окаяното си състояние в момента, този велик и страхотен град, заради модела, който управлява София. Модела на ГЕРБ, на Фандъкова, на Бойко Борисов. И аз не чух от Терзиев нито името на Фандъкова, нито на Борисов, нито на Орлин Алексиев, нито на ГЕРБ. Не чух. Тоест тази сглобка,
от национално ниво, партиите, които го подкрепят, ще го накарат да я възпроизвежда на местно ниво, в столична община. Все пак преди 4 години каузата на всички кандидати, на водещите кандидати, беше смяна на модела. Готова ли сте за тази битка лично вие? А казвам, че тогава това беше каузата. Не, сега, и моята. Сега за есента, ами вие. Не, в момента енергия и желание, подкрепа за промяна на модела няма. Разбирате ли, тогава и аз, и Борислав Игнатов, който беше кандидата на десните, и Борис Бонев, искахме едно. Разграждане на модела на ГЕРБ. Махане на мутрите, които са и на обруча от фирми около столична община. Но реално за 4 години нищо не се промени. Видяхме Борис Бонев, влезе в Общинския съвет. Първата му работа беше да гласува за Герджиков за председател на Общинския съвет. След това подкрепи тикет системата, където потънаха 100 милиона лева и се повишиха цените на билетите в столицата. И дума не каза и той, и тук, да бъда честна, и общинските съветници от БСП, например, по отношение на концесията на Софийска вода, харизаха на Веолия общинските съветници на столицата за 12 години концесията на ВИК-то в София. По тези, тоест, тук кауза, битка за промяна няма да има. Ще се бетонира статуквото. Всички тези хубаво е, но не е готово. Влизаме в кварталите, правим ремонт на ремонта. Всичко това ще си остане както си е. И ревизия на скандалните обществени поръчки, на безумните ремонти, на сметопочистването, на завода за буклук, на мръсния въздух. Ревизия на всички тези безобразия няма да има. Добре, ако кажем, че сте разочарована и че не виждате изход за промяна, т.е. няма смисъл да не виждате смисъл да участвате на фона на всичко. Добре. Това толкова по-важен, толкова по-важна става и в национален плат, и във всеки един град, който е феодализиран от кметовете на ГЕРБ, левицата. Новата левица, тъй като хората останахме, това е единствената надежда за промяна, така че ние ще работим за силна кандидатура, по възможност обединена в столицата и в всички останали градове и села, защото хората наистина имат нужда от промяна. Аз съм Майя Манолова, аз не се предавам, но наистина това, което се случва в София и с кандидатурата на ДБ-ПП-ДС, е просто разочароващо. Майя Манолова, лидера на Изправи се БГ, коалиция Левицата, в нашето студио. Очевидно днес опозицията ще има думата като превез в нашето предаване. Станислав Балабанов, депутат от парламентарната група на Има такъв народ. Господин Балабанов, здравейте и добре дошли. Добре утро. Как ви се струва жизнеността на сглобката? Ще продължи ли наистина да сега тази театралност в отношенията между първата и втората сила, разговорите за регулатори, за назначения, кой на кого се сърди, кой дава ултиматуми? Виждате ли нещо, което прозира отвъд тази театралност? Ще си поговорим за сглобката, защото по принцип, доколкото знам, сглобките си правят между парапетите, но преди това позволете ми, тъй като големите телевизии и националните медии, когато има конкретни социологии с резултати, които ги устройват, веднага ги дават, показват на хората и така нататък. Позволете ми в вашето студио да прочита нещо, което не видях. Да не сте правили социология нещо? Не сме правили социология. Това е едно проучване на Exacta Research Group, което обаче не видях нито по БНТ, нито по БТВ, нито по Нова. 15-20%. През изминалата седмица е правено това проучване. То касае доверието в политическите лидери и личности. Бойко Борисов по проучването на Exacta Research Group е на първо място с 24%. Втори по доверие като политически лидер в момента в България, господин Слави Трифонов с 23%. Казвам ви го това, защото не го чувам по национални медии. Може би не е удобно за много хора да го показват, но искам да благодаря на всички, които изтърпяха всичкото това, което ни се случи в последните две години. Това е един резултат, който просто показва, че
Има такъв народ, започва да се връща кой е там, откъдето тръгна. Кой е третия? Как върви тази класация след на това, хората? След това е Корнелия Нинова и оттам нататък са хората в сглобката. Христо Иванов, Асен Василев, Кирил Петков и така нататък. Така че това показва една тенденция, която на много хора може да не се харесва от десните партии, които в момента са в управлението. Искам да ги поздравя с тези резултати, защото направиха всичко възможно през последните две години да ни унищожат, но ние на практика се връщаме. Това исках да го кажа, защото това може би ще започне да се превръща в тенденция от тук нататък на база това, което наблюдава. Кога стана според вас тази трансформация? Ако вие отчитате в момента актуално ниво на доверие в лидерите, нали така това? Защо вие сте най-малката парламентарна група, пък Слави Трифонов е втория по доверие? Ами, това е резултат на база нещата, тоест, които само се случват в тези 3 месеца от изборите. Именно, поведението народ на ИТН е толкова добросъвестно и правилно и симпатизиращо на избирателите, че те си променили доверието ли? Как? Най-вероятно така го разбират българските избиратели, за което им благодаря. И тъй като има такъв народ и лидерска партия, нормално е да гоним по-високи резултати, когато и да са следващите избори. Сега по актуалните теми, вие ме питахте за сглобката. Аз не искам да използвам такива метафори. Наблюдаваме едно катастрофално политическо правителство, за съжаление. Защото има много примери, които доказват, че това правителство не работи на страната на българските граждани, а работи за да оправдае, как да кажа, може би за да защити Бойко Борисов. Тъй като това е правителство на страха. Още като се създаде, беше с една единствена цел. Да спаси Бойко Борисов от съдебната система. Спомнете си, докато Има такъв народ, беше част от управлението преди година и половина, как тогавашният министър-председател Кирил Петков арестува Бойко Борисов. Излезе във Фейсбук, нито един от коалиционните партньори не знаеше за арест. Той излезе, похвали се. Арестувах Бойко Борисов, никой не е над закона тогава и така нататък. Година и половина по-късно същия този човек управлява с Бойко Борисов. Та дори с Бойко Борисов решиха да си пазят имунитетите в Народното събрание, докато не приключат Иван Гешев. Приключиха го, в момента има друг служебен главен прокурор, който не се различава от предходния. Бойко Борисов вече е спокоен. Пералнята пере по-добре с Продължаваме промяната, наблюдаваме в последните седмици. А Делян Пеевски доволно потрива ръце в стаята на ДПС, защото първо даде благословията си за кабинет на Христо Иванов и Бойко Борисов и Кирил Петков. Второ, напоследък се изявява и като доктор по конституционно право в кулоарите на парламента, защото Христо Иванов и съдебната реформа, която толкова години защитаваше, заради която създаде Демократична България с цел да промени съдебната система, отива да пита Делян Пеевски и да чака съветите от Делян Пеевски как да я извърши тази конституционна реформа. Що ви го казвам? Аз бях на площадите 2020 година всяка вечер като ваш колега. И ги отразявах тези протеста, и като български гражданин, който не просто отразяваше протеста, ами имаше и гражданска позиция. На този площад беше и Христо Иванов. Помня, че беше и Кирил Петков. И много от избирателите на тези хора бяха на този площад с надеждата да променят порочния модел, който изгради една съдебна система, която беше зависима и в ръцете на политическата класа тогава. 3 години по-късно, същите тези хора, които излезаха срещу Делян Пеевски с идеята да приключат този модел, виновните да идат в затвора и така нататък, отидаха при Делян Пеевски, за да искат съвети как да направят по-добра реформа в съдебната система. Това е пагубно за държавата и аз не случайно цитирам цифрите от социологията. Те са логични, защото много хора останаха излъгани, много хора поискаха промяна, а вместо промяна получиха защитени от имунитети политически лидери, които трябваше отдавна да бъдат в историята. Защото числата в Народното събрание показват нещо много важно. Ако Христо Иванов, даваме пример, беше дошъл първо при Има такъв народ и при БСП и беше разговарял с нас, тук принципа го изисква за конституционна реформа. Нашите гласове и гласовете на БСП са повече от гласовете на ДПС в Народното събрание. Логично беше да води с нас предварителните разговори. И ако не беше получил съгласие, тогава да търси друга подкрепа в Народното събрание. Не знам вие как си обяснявате, как първият човек, когото избра за да разговаря, беше Делян Пеевски.
Това е страшното в тази. Сега, господин Балабанов, самите вие в предишното редовно правителство, както се каза, бяхте от другата страна, т.е. бяхте част от управляващите, тъкмо с тези, които в момента громите или разобличавате, или както искате го кажете. Само че, Асен Василев и сега е министър, а вие нямате министър. Ами, ние и не искаме да имаме министри, след като такъв като Асен Василев е в изпълнителната власт. Защото когато ние управлявахме, Има такъв народ беше първата партия в политическата история на България, която доброволно се отказва от властта. Защо? Поради конкретни причини. И заради това, което се случва и продължава да се случва в Северна Македония. И заради финансовото състояние в държава. Тогава всички излязах. Медиите, които са в услуга на Продължаваме промяната и Демократична България, изсипаха всичко кафяво на света срещу нас, за да ни омаскарят. Ние бяхме главните виновници в държавата, че разваляме уж работещо правителство. Само се спомнете тогава опорките на Продължаваме промяната, какви бяха. Гьола на капитан Андреева, на Слави Трифонов. Връзките с ДПС са от време. Това ви капсулира, поне много хора ви напуснаха, да, от парламентарната група тогава. Носихме тази медийна щита тогава и трябваше да мине година. Това ви капсулира, че останахте най-малката парламентарна група. Да, но оцеляхме, защото тяхната идея беше да ни унищожат. Година и половина трябваше да мине, за да може днес българските граждани да разберат, че бяхме прави и за Македония, и за финансовото състояние на държавата, и за това, че такъв като Асен Василев е абсолютно некомпетентен. Значи ли сега, че ще гласувате тотално против бюджета на министър Василев? Ми, той е абсурден бюджет. Той е бюджет на хартия, предложен от поредния слаб бюджет, предложен от Асен Василев. Защото ние, докато работихме с този човек в предишните народни събрания, само спомнете колко интензивно се приемаха бюджет след бюджет и така нататък. И в крайна сметка състоянието финансово на държавата в момента се дължи на Асен Василев. Сегашния бюджет какво пише? 3% дефицит, само че го пише някъде на трета-пета страница на една хартия. Как се постига този 3% дефицит? Като разходите в държавата в момента са с 30 милиарда повече. Говорим за приходи. Какво ще направи? Той ще си използва бухалката Румен Спецов да ходи по държавните дружества и да ги... Защо го наричате бухалка? Какви основания шеф на НАП наречен бухалка? Защото в публичното пространство отдавна се говори и за по-близките взаимоотношения между финансовия министър и господин Спецов. И първия ден още като финансов министър, знаковото назначение на господин Спецов потвърди, че не е кой знае какво заради експертизата на господин Спецов в НАП, а заради други неща, защото да не връщаме лентата назад, какви неща излизаха и за господин Спецов в медийното пространство. Нали? Какви апартаменти има някъде там извън България и така нататък, и така нататък, да не го коментираме. Това подлежи, разбира се, на други конкретни разследвания. Но ще пращаш ти НАП в момента къде е в БЕХ, да се опитва да взима от БЕХ повече свръхпечалби или ще го пращаш в агенция Митници, които според идеята му за да достигне тези 3% дефицит трябва да имат с 30% по-голяма печалба при положение, че стокооборота в момента в държавата не се е променил. Тоест, какво ще предприеме агенция Митници? Рекет срещу какво, за да докара повече пари на Асен Василев, за да успеят под някаква форма бюджета да е 3% в държавата. Това е абсурден бюджет. Той не трябва да минава в този си вид. Разбира се, има първо четене. Между четенията ще бъдат правени предложения. Ще го виждаме по пера този бюджет, как изглежда. Ще проследим пътя на парите. До кои фирми ще стигнат парите? Да не би да се окаже, че в един момент бюджетът е правен за да обслужи фирмите на Продължаваме промяната и Демократична България. Или някъде там ГЕРБ и ДПС в този бюджет имат стари познайници, които чакат да получат едни пари. За всичкото това има такъв народ, ще следи. И ако така е предложен, както до момента е заявен бюджета, ние няма да го подкрепим. Как ще преминете през регулаторните отношения и кадровата политика, господин Балабанов? Вече го нямате Каримански, не е кандидат за управител на БНБ, но пък изтича срока за номинации за управител на БНБ. Ами ще наблюдаваме с огромно задоволство отстрани този процес, тъй като в момента коалиционните партньори имат достатъчно мнозинство и без има такъв народ, за да изберат следващия гуверньор на Българска народна банка. Половината регулатори са с изтекал мандат, но фиксацията на човек като Асен Василев да овладее всичко, може би ще
пръд в колелата на Продължаваме промяната, защото и едните ще издигат кандидат, и другите ще издигат кандидат. Ние този матч го играхме достатъчно дълго време и знаем какъв ще бъде, така, за съжаление, резултата. Може би отново редица регулатори ще останат без председателите, тъй като според мен ще се скарат, защото Асен Василев власт не отстъпва. Така че не е добре за държавата. Как да ви кажа? Като говорим за БНБ, веднага се сещам за господин Лорер. Ами вижте в последните седмици поредния пример. Господин Лорер и неговата прекрасна съпруга имах чувството, че цялата държава прави всичко възможно, за да им намери работа. То не беше еврокомисар, то не беше кандидат за Българска народна банка, то не беше госпожа Лорер кандидат преди в предното правителство, беше в Министерство на финансите при Асен Василев. Сега ще да оглавява там някаква европейска банка и така нататък. Така че цялата държава да работи и да прави всичко възможно за един човек не е добре, разбира се, така че ще ги гледаме с интерес всички тия неща. Сега има две теми, така важни като, как се казва, стожери за ориентацията на държавата, в които обаче вие сте на различни теми. Едната Украйна, другата е Македония. За Украйна вашата позиция е ясна. Призовахте дори Украйна да стане член на НАТО. Точно така. Имате такава декларация. Имаме твърдо подкрепяте Украйна. И ние подписахме и вижте колко е интересно, като отваряте темата за декларацията. И е нормално господин Любенов да я подпише тази декларация, защото колко време, година и половина наблюдаваме една безобразна война в една нормална и мирна страна, която е така или иначе е част от Европа. Така че е логично, след като един ден войната приключи, надявам се, по-бързо да свърши тази агресия там, а Украйна да стане част от НАТО, за да може Европа да гарантира външната си сигурност. Но забелязвам, че в декларацията липсват подписите на Продължаваме промяната. А само си спомням, нито един от парламентарната група на Продължаваме промяната не се е подписал под декларацията. Само си спомнете онези така бравурни протести на техните активисти пред президентството само преди няколко месеца. Шествия правиха за Украйна, спаха там на площада по отношение това, което се случва в Украйна. И за една нормална декларация, която показва една гарантирана българска позиция като част от Европейския съюз и НАТО, техните подписи липсват. Това е риторичният ми отговор към вас и зададете въпроса, какви хора са. А иначе по отношение на ситуацията в Северна Македония, няма по-безапелационно прави от нас в тази ситуация, защото след като напуснахме правителството в рамките на година, какво трябваше да се случи в Македония? Да убият българин. Всеки ден подпалваха български културни клубове. Прибиваха почти до смърт българи в Северна Македония. Как окачествявате френското предложение? Като гаф ли, като грешка ли, като нещо неизбежно ли? Какво беше то? Ами френското предложение е резултат на унизителната и лицемерна политика на Кирил Петков по отношение на външната политика. Защото докато България имаше редовен външен министър, той контролираше външната политика на България чрез неговия съветник Весела Чернева. И тъй като Кирил Петков беше с наведена глава във всяко едно европейско посолство, обещавайки още на старта на мандата си, че ще пусне по най-бързия начин Северна Македония в Европейския съюз, после някой трябваше да я плаща тази сметка. И те нарушиха една камара правила и в Народното събрание по отношение, спомнете си, измиването на ръце от Министерски съвет, през декларация в Народното събрание, само и само да пуснем Македония, всички останали политически формации на колене, само има такъв народ и между другото президента на Република България, а и в зала Възраждане защитихме българската позиция. Днес, на база на френското предложение, което коментират, един от евродепутатите на ДПС Илхан Кючук, който е докладчик в Европейския парламент по отношение на това какво се случва в Северна Македония, е пред избора да извърши най-долното национално предателство в историята, стремейки си да отхвърли така наречения компромис 18 в този доклад, който включва на практика изградената българска позиция. Приемането на българите в Конституцията, махането на езика на омраза, всичките тези точки, които на един консултативен национален съвет при президента преди две години, единствено има такъв народ и Румен Радев застанаха за тях. Ако това се случи в Европейския парламент, не знам колко дебелокожо трябва да бъде търпението на българските граждани и според мен едно такова нещо трябва да ги извади на площада, защото това е морален акт. Накрая, господин Балабанов, имате ли позиция
по референдума на Възраждане срещу еврото? Имате ли позиция? Ние имаме позиция по отношение на произвеждането на референдуми по принцип. Защото това е една от точките, кризис на междуотношението. Знаете, това беше един от ултиматумите на ППДБ спрямо стабилността на сглобката, стабилността на конструкцията. Ами вижте, след като... Да се работи, всички да работят срещу идеята за референдум на Възраждане. Затова ви питам, вие срещу референдума ли ще работите? Никой не трябва да работи срещу референдумите по принцип. Колкото повече референдуми има, които питат българските граждани по различни въпроси, които ги касаят, толкова по-добре. Следващата седмица има такъв народ, ще вкара промени в закон за референдумите, които касаят закона за прякото участие на гражданите, за да може да облекчим занапред процедурата по произвеждане на референдуми по принцип. Какви? Например, иначе, по-лесно референдума... да събирате гласове, след като не успяхте за ваше или да съберете? Или какво? Каква това, че не, това, че не се успяха да съберат гласове за наше, не касае тази конкретна промяна, но ще ви дам пример в една добре развита, може би най-добре развитата държава в Европа, Швейцария, за да произведеш референдум, са необходими около 100 000 подписа. В България ти искат 400 000 подписа за 3 месеца. Тоест, като предлагате да падне прага за свикване на прага за подписите, да. Ще увеличим и срока за събиране. А иначе аз на референдума на Възраждане ще изляза като български граждани, ще гласувам с не, защото това е мое право. Но нямам право да спирам желанието на българските граждани да бъдат питани на референдум. Да. Добре, благодаря ви, господин Балабанов. Включвате ли се в конституционния дебат сега? Ако получихте вече покана за конституционната комисия за дебатите в конституционните промени? Първо ние покана така или иначе не сме получили. Тази конституционна комисия... Не били покани Христо Иванов? Не, все още не, но аз пак ви казвам, той желание има да си говори само единствено с Делян Певски. Не знам поради каква причина, може би господин Певски наистина има скрити юридически възможности, които ние все още не познаваме. Но те си говорят, трябва да ви кажа нещо много важно. Ако дойдат при нас готов проект за конституционна реформа, ние ще го скъсаме и ще го изхвърлим, защото това ще е проекта на задкулисието, подписан с подписите на Бойко Борисов, Христо Иванов, Кирил Петков и Делян Пеевски. Така че ако ще се водят разговори с нас, трябва да си говори конкретно и практично, защото те реформа в съдебната система в момента не правят. Махайки единия, слагайки другия, не реформира системата. Другия още по-удобен от предходния, само да вметна. Затова вече Бойко Борисов може да диша по-спокойно. Ние, примерно, имаме достатъчно различни предложения. Искаме, примерно, главния прокурор се избира пряко от хората. По този начин ще намалим зависимостта му от политически лидери и политически партии, на които да слугува. Така че, и повечето предложения, само последно да вметна на Христо Иванов, са от компетенцията на Велико народно събрание. Те не могат да минат в обикновено такова, така че това е една политическа дъвка, която няма да ги държи дълго време. Политическа дъвка ли е конституционната реформа и конституционното мнозинство, което е гръбнака на това правителство? Ще говорим със следващия събеседник. Той е много авторитетен, наистина. Професор Катерина Михайлова ще ни гостува, така че нека да дадем думата на нея. А до сега участва Станислав Балабанов. Да, правим моста между предишния събеседник с известното мнение на професора Катерина Михайлова, не само като политик, познавате добре в миналото, а сега вече като конституционалист, като преподавател по конституционно право, като уважаван преподавател. Професоре, здравейте и добре дошли. Аз се радвам, че сте в неделя сутрин в студиото на нашето предаване. Добре, ето пак за пореден път в дебрите на реформата. Пак сме, колко години поред, пак говорим за справедливост, за промяна, за реформа. Да, за съжаление, темата съдебна власт, конституционна реформа в тази част, горе-долу от създаването на Конституцията до ден днешен. 4 промени в Конституцията се по темата съдебна власт. Сега предстои 5. Но понеже всичко е толкова объркано, че на нас ни трябва авторитетен събеседник и заради това ви поканихме вас. Аз съм малко объркан. Ето сега, дайте, тогава дайте да объркаме и слушателите. Чувам всеки ден различни идеи
и всъщност не знам точно какво ще има в този проект. Хайде тогава да объркаме до край зрителите на нашата телевизия. Значи, министъра на правосъдието обжалва избора на Сарафов. Стария главен Гешев пуска жалба до Конституционния съд. Следствието ту влиза в прокуратурата, ту излиза в прокуратурата. Не, то не, депутатите... не беше променено следствието, е, заради ветото закона, на... защото закона не беше точно влезнал така, защото, в сил. Защото Радев наложи вето. Точно така. Какво още става? Депутатите, нещо ключово, депутатите изведнъж не искат този ВСС. Значи същото ВСС, което свали Гешев, не може да назначи обаче друг. Може да свали, ама не може то да назначи. То може, обаче наистина не е много редно да го прави. Мисля, че нямаше човек в рамките на около месец време, когато се дискутираше, да е на становище, че трябва този Висш съдебен съвет да избира новия главен прокурор. От друга страна, Висшия съдебен съвет трябваше да започне процедурата, защото закона ги задължава. Аз по-скоро си мисля, че депутатите можеха да направят нещо друго, вместо да приемат декларация, с която да се обръщат към Висшия съдебен съвет, можеха да променят закона. В тяхни ръце имат мнозинството, имат желанието и можеха да го отложат. Това беше абсолютно в техните правомощия, но това са политически решения. Сега, понеже това са наистина два кардинални модела на реформа, ето сега от вашата кариера, какво е вашето тълкуване? Каква е юридическата логика? ВСС да се избере нов състав на Висшия съдебен съвет и той да си влезе в правомощията. Той трябва да се избере. И той да си почне да си избира каквото трябва да си избира. Или първо обаче да се направи конституционната реформа и докато тя не се свърши, каквато е политическата заявка в момента, да не се пипа ВСС. Това допреди няколко дни беше много неясно и имаше различни гласове. В това число чувах хора, и то авторитетни от средите на съдебната власт, които казваха, не може да чакаме конституционната реформа, защото бъдещо несигурно събитие. От друга страна, част от депутатите казваха първо промяна в конституцията, после избор. Сега като че ли имаме яснота, поне за политическите намерения. Първо промяна в конституцията, след това нов Висш съдебен съвет. Само една вметка. Този Висш съдебен съвет е вече с години назад, месеци назад се изтекал мандат. Тоест, това отдавна трябваше да бъде свършено. Между другото, съдебната власт се излъчи хората, но Народното събрание не го направи. С последните изменения в закона, депутатите казаха, и съдебната власт наново трябва да направи това упражнение за излъчване на кандидат. И постави сега, срок за това. И постави срок. Сега, ако бъде променена конституцията, разбира се, нещата стават други. И аз мисля, че логиката на депутатите е било в посока да не се прави сега един избор, който след това няколко месеца по-късно да трябва съвършено наново да се извършват на ново избор и от съдебна, и от политическа квота, каквато е парламента. Какво точно ще реши обаче парламента като промяна в конституция и кога е нещо, което е неясно. И тук са притесненията. Тоест, в най-добрия случай, ако, както се говори, в края на юли имаме проект за конституция внесен в... Тоест, три чух проекти за конституция да бъдат внесени, те първа да се обобщава и прави един. Има срокове, които ни казва Конституцията, че внесения законопроект първо трябва да отлежи един месец. То е не случайно този срок, да има време да се проведат консултации, да се види подкрепа, мнозинство, има ли го, няма ли го. След това имаме, в зависимост от това каква ще е подкрепата, така наречените бърза или бавна писта. Ако имаме мнозинство от 2/3, вървиме по бързата писта, но и там има срокове, които трябва да се изчакат. А ако не, още повече. Тоест отиваме до година, да сега, кажа, този, без да смятам месеците, направо, но направо до година. До една година конституционната сега, реформа ще може си... Може да не е цяла, може да е по-малко. Добре, това е много, 24. Много важно предупреждение, което така някак си публично, за да е съвсем ясно на аудиторията за какво говорим. Към всичко, към този хаос, който се движи, нека да добавим и самата конституционна комисия, защото през седмицата господин Пеевски декларира, който има важна конституционна роля. Тук го иронизират политиците, вие чухте преди малко. Те се смеят на това, как пък така изведнъж Пеевски стана двигател на конституционните промени, с каква докторска юридическа компетентност. Не е задължително да си доктор.
или професор, за да правиш промяна в Конституцията. Аз съм гласувала 4 промени в Конституцията, в петата вече не бех депутат. И без да бъдете професор. Добре, да, независимо, това е въпрос на политическа употреба, но какъв е политическия сигнал за това? Защото той казва, аз ще изтегля, ако трябва няма да има ярки политически фигури. Нито Христо Иванов, нито Пеевски. А тогава кой да я прави тая? Ако не са ярки, тогава кой да е? Вижте, в този парламент имаме съвършено различни модели от това, което познаваме и което е правено. Ако се върна назад във времето, в тези конституционни комисии влизаха хора, които са ярки политически фигури и в качеството им на ръководители на съответните политически групи и експерти, т.е. предимно юристи, като казвам експерти. Аз съм влизала не защото съм много голям познавач на Конституцията, а и защото съм била в ръководството на парламентарната група. Тоест, аз гарантирах с моето участие, че групата ще се държи по определен начин. Можех да взимам политическите решения, разбира се, съгласувайки ги с колегите. В този смисъл не ми е ясно какво имат предвид депутатите, когато казват, че ще влезнат експерти, а не политически лица. Първо, това ще са депутати. Няма как да са други, а всички депутати са политически лица. Мене ми е доста смешно, дето има и министри, дето казват, аз не съм политик. Ами политик е. Всичките са политици. Колко по-изявени или по-малко е другата. Добре, нека да влезем сега малко в съвсем в конкретиката на промените, понеже и там звучи малко екзотично. Всеки си предлага неговото, разбира се. Чета, че ППДБ предлагат в крайна сметка инициатива за избор на главен прокурор да има министъра. Тоест министъра на правосъдието може да номинира кой да бъде главен прокурор. Той сега може. Ама само той да може. Мисля, че това е друго залитане в крайност. Ако до сега притесненията беха, че няма достатъчно контролни механизми или по-скоро механизми за отчет на главния прокурор и въобще вътре в средите на съдебната власт, сега почва като че ли едно залитане, и надявам се това да не се случи, за по-голяма намеса на политическата власт в лицето на парламента и правителството в съдебната власт. От друга страна, основната заявка на носителите на конституционната промяна е независимост на и самоуправление на съдебната власт. Самоуправление на съдебната власт включва и кадрово самоопределение. Тоест, би трябвало не само да се взимат решенията от съответната колегия на Висшия съдебен съвет, казвам това, защото има идея пленума въобще да отпадне, което може да стане, може да не стане, ще видиме, но включва и това, кой може да номинира. Ако бъде затворено само в полето на изпълнителната власт предложенията, струва ми се, че съдийската независимост ще бъде накърнена. Ще пострада. Чисто политическо вмешателство. Сега, вярно, имали сме такива модели. Такъв модел имаме във времето на Търновската конституция. Там обаче е въобще по-различно. Там прокуратурата, министъра на правосъдието се разпорежда. Той прави и назначенията. Обаче има един Висш съдебен съвет, който е към министъра на правосъдието, който прави предложенията. И практически министъра се е явявал изпълнител на този Висш съдебен съвет. Какво носи разделянето на Висшия съдебен съвет на два съвета? Какво носи? Идеята е да се засили съдийската самостоятелност, това са европейски стандарти, да се взимат решенията за съдии, само от съдии. Ето ви съдийската независимост. Решенията и предложенията, и взимането на решенията да идва от съдии. Направили ви добре е министъра на правосъдието да има като коректив възможността да предлага, и ние го видяхме в последните години, че това е добро решение, но не и само той. Направили ви впечатление, госпожо Михайлова, мнението на Движението за права и свободи, които стигнаха и по-далеч? Прокуратурата, да, ще реформираме, но и съдебната част от правосъдната система също. Тоест да не останат незасегнати висшите съдии. И какво да ги правим висшите съдии? Не знам точно каква е идеята. Сега по едно време се появи, че няма да са членове в съдебния съвет председателите на Върховния касационен и Върховния административен съд.
Това също ми се вижда странно. Тоест, как така един ръководител няма да е член в колегията и няма да може да прави предложения, няма да може да знае какво се случва. Това е и органа, който взима, взима решенията за бюджета, което е също част от независимостта. А ако това не прави, какво да прави? Какво? Ами не знам, с чистачките и сградата да се занимава, ама пак сградата, в крайна сметка, кое е имуществото, пак се решава от Висшия съдебен съвет, респективно съответния. Мисля, че много бързо преживяхме идеята да въобще па да няма главен прокурор. Е, това го минахме. Минахме го. Това го минахме. Надявам се, че няма да стане и да нямаме председатели на върховните съдилища. Хайде да стигнем. Но въпрос е, мисля си, че това са подхвърляне на идеи да се види как ще реагират. Да. Да стигнем тогава и до нещо ключово, което касае Конституцията, правомощията на президент. Нещо, което вече носи и политически разговор. Ето вчера в нашото студио беше Антон Кутев, бившия служебен говорител. По-рано пък Сашо Маринов каза, в момента в който пипнете правомощията на президента, ще видите какво ще стане. Политическа партия. Това се говори без да се пипат правомощията, че президента може да направи политическа партия. Между другото, нашите президенти, почти всичките, се изкушават от това. Това е политическа позиция, президент. Още нещо да кажа, струва ми се, че е част от модела, който имаме конституционния. Ние имаме пряко избран президент, поради което се избираме млади хора, които застават начело, т.е. в президентството, приключва им мандата дори да е 2 години в силата си. Какво да правят тези хора? Дали нещо трябва да правят. И се пускат да правят политика. Т.е. това е логично. Не случайно в други страни президентите при парламентарни управления се избират от парламентите. И се преценяват личностовите качества, не кой е по-избираем, а на кой могат да разчитат за баланс. Но да се върнем по другите теми правомощия. Дълги години се говореше, че нашия президент модела е без правомощия. Сега отидохме друго да говорим. Той има много правомощия. Вижте, аз още 2007 година съм писала, затова с чиста съвест го говоря, писала съм срещу служебното правителство. И съм дала пример, че може да се случи. Така, че да имаме поредица от избори и едно правителство да управлява дълго време. Тогава това изглеждаше екзотично. Преди 2 години, като кажех, че съм против служебното правителство, ме гледаха лошо и ми казах, ти си станала гербаджийка, защото беше на мода Кирил Петков, Асен Василев като служебни министри. Сега всичките свък искат да се махне служебното правителство, но не е ясно какво и как. Или нещо друго, или отварят парламента да го назначава. Да. Поне да не го назначава президента. Да кажа, аз съм привърженик на чистия модел. Парламентарен, остава си това правителство, което е избрано. То подготвя следващите избори. И смятам, че това е логически най-правилното. Тоест, наистина смятате, че не трябва да има такава институция, да, служебно. Аз съм против въобще. Но има много привърженици. Има риск, ако тръгне да се примахва въобще, да се окаже, че това действие в полето на Великото народно събрание. Тоест, там имаме рискове, че не може да го направи обикновения парламент. Затова гледам, че депутатите по-скоро търсят някакви междинни решения, каквито има. Турция имала такъв вариант. Казва се, кои са хората, които трябва да заемат тези позиции. Между другото, проекта на професор Венелин Ганев от 1947 година, когато се прави Димитровската конституция, предлага точно такъв модел. Още тогава, ако искат, ще им го дам на депутатите, ако пожелаят, разбира се. И там описва как част от хората, които са в изпълнителната власт, но само част от тях остават в това правителство, което подготвя следващите избори. И представители на всички политически сили към действащия парламент влизат в състава на това един вид служебно правителство, така че да се гарантира, че то ще изпълнява една необходима техническа функция, защото страната не може да остане без правителство.
Нито за секунда. И все пак очаквате ли президентска реакция, най-общо казано, ако се стигне до, до пипане в... Вижте, той президент... Нека да допълним, че самия президент има идеи за промяна в Конституцията. Той има идеи, само, че сега, но не ги знаем. Няма, даже вчера питах Кутев, нали, той казва на хаос, ей така, просто да се включва в този дебат, няма да се включи президента не, в момент. Не, възможно е да се включи в момент, в който наистина вече имаме проекти, работеща комисия, т.е. нещата изглеждат предвижващи се в посока на, на промени. Но и не бива да забравяме нещо много важно. Промяната в Конституцията, направена от обикновено Народно събрание, подлежи на контрол за конституционно съобразност пред Конституционния съд. И вече имаме решение на Конституционния съд, в което една промяна, пак по тема съдебна власт, как да махаме главните прокурори и председателите, беше обявена за противоконституционна. Тоест, трябва да се преценява, когато се правят тези решения, дали няма да бъде атакувано. Още един детайл на фона решение. На този времеви параметър, който дадохте чисто, чисто политическо измерение, че поне до, поне до 24-та година ще се точат тия конституционни предложения. Нека да допълним и друго това, което казвате. Ами ако хипотетично Румен Радев сезира Конституционния съд за промени, това означава тъкмо, че Конституционния съд трябва да, да образува дело, да се произнесе за това, а пък това може да удължи всяка една конституционна промяна. Да, но междувременно той ще, тя ще се действа Конституцията. Тя няма да спре да, да, да е в сила. Добре, да обобщим, професор Михайлова. Всяка, всяка власт ли иска това? Да пипа, да кадрува, да се, да се меси. Ето, извинявайте, ама... Част от властта. Това ли е сладостта? Това ли е сладостта на власт? Знаете ли? Сега, бяха, сега в момента са модерни 8-те джуджета. Преди бяха белите покривки. Още по-преди бяха агнешките главички. Утре, утре кое ще е? Утре какво ще е? Вижте, съдебната власт наистина има нужда от реформиране в определени посоки. Тук има съгласие. Въпросът е какво и как. Ма кой да кадрува? Кой? Кои кръгове? Кой да кадрува? Хората от съдебната власт трябва да кадруват. Това е част от независимостта на съдебната власт. Е, това ли виждате в момента? Ами още нищо не виждам. Така че не мога да кажа. Трябва да видим писани текстове, да има конкретен дебат. Трябва да се ползва експертиза. Надявам се, чувам, че ще ползват, за да се премислят. Това са много важни неща. Вижте, промяната на Конституцията засяга всички. Независимо от това, че сега говорим за хората в съдебна власт. Обаче, утре нищо имаме проблем със съдебната власт. Така че всички не засяга. И трябва много внимателно и въпрос на обществено доверие. Добре, от опита ви, дългогодишния ви опит в политиката, какъв е така погледа ви най-общо, погледа отстрани или отгоре, в ставащото като, като система, като, като тенденции в нашата политика? Ето, ротационното правителство, как го виждате? Аз започнах с това, че този парламент е екзотика. Смисъл и управлението. Те са много различни. Какво и от идеологическа гледна точка ами, екзотика? От идеологическа, ама защо? От организационно... На времето на вас ви беше по-лесно. Имаше СДС и БСП. Така. Синьо и червено. Имаше НАТО ляво... и против НАТО. Точно имаше така. Имаше ляво и дясно. А днеска политиката вече не е ляво и дясно. За мен това е един от големите проблеми. Знаете ли, много ми е трудно понякога и на мене да се ориентирам и къде да насоча симпатиите си. Аз съм консервативен човек. И в този смисъл имам нужда от една по-голяма яснота. И не смятам, че е отживяло времето си лявото и дясното. То не е нещо, което е било конюнктурно. То е естествено родено. Всъщност, ако се върнем назад във времето, как се появяват партиите? Те се появяват като фракции в английския парламент. И там се появяват тези партии, които сега познаваме. Големите консерваторите и лейбаристите. И те са по конкретен спор, в който се сблъскват. То е между католици и протестанти, кой може да наследява. Тоест там си върви под тази линия. Има си ляво, има си дясно, има консервативно, има по-либерално. Нормално е да е така. И когато то се обърка и ми казват само прагматично да решавам, а я се обърквам, да си призная. Защото имам някакъв ценностен поглед и смятам, че по него се ориентирам. Благодаря ви, че ни бяхте на гости. Струва ми се,
че беше любопитно и полезно и приятно. Професора Катерина Михайлова в нашото студио с поглед върху туптящото сърце на реформата, конституцията, най-важното. Ще стане ли или не, една не много оптимистична прогноза. Въпросът е да стане. И да стане. И то добре. И то добре. Още едно мнение добавихме в лицето на Екатерина Михайлова. Добре, малко реклами, дишайте, глътка въздух, след което продължаваме. Професор Любомир Стойков, това е следващият ни гост. Има конкретен повод да го поканим в студиото и аз се радвам, че наистина след излизането на поредна ваша книга, професор, сте в нашото студио. Здравейте! Здравейте! Журналист, публицист, общественик, културолог, преподавател и не в един университет. Тоест имате си, поддържате си връзката и с младите хора, публична личност, какво повече да кажа, познавате го прекрасно, професор Стойков. Държа в ръцете си чисто нова книга, току-що издадена, «Публична комуникация и медиаморфози». Сега, публичната комуникация е наука. Какво е медиаморфоза, господин Стойков? Какво е медиаморфозата? Медиаморфозата е един термин, който се въвежда от американския журналист и университетски преподавател Роджер Фидлер, с който той обозначава, най-общо казано, новите медии. Еволюцията на медиите в дигиталното пространство. Дигиталната еволюция на медиите и амбицията в моята нова книга е тъкмо тази. Да се опитам да направя диагноза на публичната комуникация, на публичния и най-вече политическия имидж и връзките с обществеността в контекста точно на медиаморфозите. Писана е 15 години. Това за много звучи респектиращо, но не за тези, които ме познават, тъй като аз работя едновременно по няколко проекта, по няколко книги, така че дойде и времето. Дойде и времето, освен това в толкова наситения политически обществен живот, това е толкова интересно, когато говорите. Публична комуникация. Добре, кажете сега какво име на политиците? Къде страдат? Къде са им дефектите в тази публичност, която ни залива от сутрин до вечер? Най-големите грешки на политиците, като изключвам стратегическите, пряко вързани с техните задължения грешки, са комуникационните гафове. Често пъти това са, да ги наречем, имиджови автоголове, които те сами си вкарват. Примери мога да дам много в това отношение, съвсем на посоки. Спомнете си поклонението пред Нелсън Мандела, когато президента Обама, Дейвид Камерън, и датския министър-председател, една дама, си направиха селфи, което предизвика доста така смут. Нещо подобно се случи съвсем наскоро на поклонението на кралица Елизабет II, когато един президент, президента на една държава, беше заснет пред нейния ковчег, с което се наруши много драстично, както кралския протокол, така и чисто човешките етични норми. Тоест, какво е това? Публичен гаф го наричате? Това е публичен комуникационен гаф. Публичен гаф, когато си направиш селфи на погребение. На такова събитие. Не сте ли на това място? Още повече, ако са и засмени физиономиите, вече малко повече идва, а социалните мрежи това и чакат. Но най-големите грешки в публичната и политическа комуникация са свързани с нарцисизъм, с непознаване на механизмите на медиите, с подценяване на ролята на журналистите, с много така комични ситуации, които проистичат от некомпетентност, от непрофесионализъм, от лоша риторична култура. Безброй са тези неща и не случайно излизат книги с бушизмите на Джордж Буш или пък с други нелепости. Трябва да кажа, че това, което наистина най-много вреди на имиджа на един политик, е всъщност неговото неумение той да бъде автентичен, да изпраща точните послания към своята публика, без значение електорат, обикновени хора, граждани, общество. Имате ли си, професоре, нещо като класация тъкмо на тази публичност и на качеството на публичното общуване на политиците, ако искате на българските политици? Кои са най-добрите, кои имат отлично публично комуникиране и кои са най-лошите? Имате ли си такава класация? През годините аз съм писал много на тази тема.
и не само за гафове, свързани с техния дрес-код, но и за чисто политически конфузии, поведенчески грешки и така нататък. Не мога сега да предложа рейтинг, тъй като няма да ни стигне цялото предаване. Те не са една, не са и две. А не, за да не обидите някой. Аз реших, че ще кажете да не накърните някой. Аз публично... Примерно, кой политик у нас въобще нещо? Не може, няма хубав публичен имидж или образ и не може да общува добре? Кой смятате, че няма добър имидж? Ами една много голяма част от политиците. За съжаление, и ще ви кажа защо е така. Това е така, защото има много голяма разлика между имиджа, репутацията и авторитета. Наивните политици, които влизат в политиката самоуверено, но без опит и без компетентност, смятат, че като се отдели някакъв бюджет за имиджова кампания, за медийна кампания и до някъде се прави, бързо те могат да си изградят един такъв едва ли не ангелски образ, който обаче много лесно ерозира под влияние на реалността. Много лесно ерозира тогава, когато те всъщност започнат да си противоречат, казват едно, вършат друго, неща, за които много често вие отлично коментирате тук във вашето студио. Искам обаче да насоча вниманието към това, което споменах преди малко. Имидж, репутация, авторитет, тъй като неоснователно тези понятия се смесват. Какво означава имидж? Имидж, това е впечатление, представа, която се гради много бързо с помощта на медиите, но не е толкова трайна и много бързо може да се разруши. Докато репутацията и участие, авторитета, това е добро име, изграждано в продължение на години. Това е дълъг, сложен процес, който обаче постига дълбочина на тези впечатления и в крайна сметка се базира основно на качествата, на резултатите. Тоест, кое е по-важно? Трябва да имаш добра репутация. Разбира се. Често пъти се прави... Може да направиш имиджов гаф, но да. Е добре да имаш добра репутация. Да, и много е лошо, когато вече гафа е репутационен. Нали? Се говори за репутационни щети, но тук не трябва да пренебрегваме и още нещо, и то е как се постига репутацията и как се постига авторитета. Често пъти давам за пример едно интервю с Сталин на времето. Той не е дал много интервюта, когато журналиста го пита как предпочита да се осигури лоялността на гражданите на Съветския съюз по метода на убеждението или чрез метода на страха. Досещате какво е отговорил Сталин. Той е казал, убеждението, казва, е нещо временно. Трайното е страха. Те трябва да бъдат оплашени, трябва да живеят в страх. И цялата история, тя е всеизвестна. Сега то, всъщност, крайна сметка, може би изглежда и по-простичко, отколкото е. Ако ти в своя живот не си фалшив, нямаш фалшиви техники, нямаш измамно поведение, ако твоето поведение и публичност е истинска, то тогава и комуникационните ти там умения и способности в политиката и в обществения живот са истински и не са фалшиви. Впрочем, това, което казахте току-що, това е един от лайтмотивите на книгата. Убедителният имидж е достоверният имидж. Всъщност, най-точното послание, свързано с представата на политика, е онова послание, което се базира на неговата реална характеристика, което е достоверно, а което на практика не манипулира и не изопачава неговия образ, не го разкрасява по излишен начин. Аз отделям внимание, примерно, на този аспект. Трябва ли политиците да говорят за своите недостатъци? Разбира се, че трябва да говорят, защото така техният имидж е още по-автентичен и така доверието към тях е още по-голямо. А не да ги прикриват, не да се правят такива, каквито не са. А това само българска черта ли е хората да мразят политиците си? Или поне да не ги обичат? Поне. Българска черта е в смисъла, че ние сме нация, народ на крайностите. Ние можем дълго време да възхваляваме един политик, виждайки, че той прави отвратителни неща, виждайки, че в крайна сметка при неговото управление страната затъва, не се развива. Това, което е най-важно за един политик, да си върши работата, да постига благосъстояние, да гарантира правата, свободите на хората и в крайна сметка да се развива,
За съжаление, това нещо е в основата на това, да не казвам просто омраза, презрение или пък отрицателно отношение към хората. Задавам ви един въпрос. Той е риторичен, разбира се. България е на последно място във всевъзможни класации в Европейския съюз. Добре, в края на краищата, кой носи отговорност за това нещо? Управлението. И тук как може хората, обикновените хора да обичат тези политици, които всъщност са довели страната до това положение. Не обобщавам, има изключение, но общо взето това е така. Ами ето, това пък, както се казва, е другата гледна точка. Ако искате да кажем няколко думи точно за тази медиаморфоза, какво става в контакта между огромната аудитория, между целия народ и между медиите? Губят ли според вас зрителите, хората, потребителите на медийни услуги въобще? Губят ли критичност в днешно време? За това ли избояват фейк новините? За това ли избояват тролове, омрази, да, сектанти, социални мрежи, писаници и какво ли не? Това е една от основните причини, но то не е само характерно за България. Знаете отлично, че в Щатите, например, Фейсбук е с много отслабващо влияние, на Twitter все повече се обръща гръб. Reddit е една нова платформа, която така привлича младите генерации, но едно от обясненията за всичко това е така наречения политеймент, на който аз отделям много сериозно място в тази книга. Какво значи политеймент? За първи път чувам политеймент. Политеймент, казвам много опростено, е смесването на политика и развлечение. Това е неологизъм. В същото време, обаче, аз в книгата си давам нова дефиниция на добре разпространеното понятие на най-напред от германския учен Андреас Дьорнер, който казва, че в резултат на тази задълбочаваща се пропаст или бездна между управляващи и между електорат, се налага да се използват развлекателни механизми. Това, което в журналистиката инфотеймент, в политическата комуникация до голяма степен е политеймент. Това, с което аз се надграждам на тази дефиниция, е, че тук добавям и така наречения лайфстайл. И тук вече можем да кажем, че политеймент е постмодерна политическа комуникация, форма на постмодерна политическа комуникация, която смесва в едно политика, лайфстайл и развлечение с цел достигането до максимално количество хора. И тук вече е необходимостта медиите да прилагат и да използват повече така наречените меки новини, които засягат личния живот, свободното време на политиците, за да може хората да имат по-правдиво, по-нормално отношение към тях. Например, любимите ми политици, които така очертават атрактивната страна на политеймента, са Уинстън Чърчил, да речем, Фидел Кастро, Михаил Горбачов, Джон Кенеди. Те са много харизматични, те умеят да се шегуват, те умеят да така бъдат атрактивни. Например, безсмъртни са шегите на Уинстън Чърчил, който при откриването на него бюст паметник така отговаря на репликата на една дама, която му казва: сър, аз пропътувах 100 мили, за да дойда за откриването на вашия бюст. И той казва: госпожо, аз бих направил същото и за откриването на вашия бюст. Както и в парламента, когато всички знаят, той обичал уискито и така подпинал, го среща една депутатка и казва: вие сте отвратителен, вие сте пиян. А той така в него стил казва: а вие, госпожо, вие сте грозна. Имайте предвид, че утре аз ще изтрезне, но вие пак ще бъдете грозна. Много често в този политически хумор се прокрадват намеци и автентична политическа комуникация. Когато Джъстин Трудо, например, възхвалявайки кралица Елизабет II, каза, че тя е сменила там 12 или 15 министър-председатели, тя му отговаря: благодаря ви, че ми напомняте колко съм стара. Това са шеги, които освежават комуникацията, но те изпращат и много интересни послания. Господин Стойков, като професор по комуникация, сигурно най-добре знаете отговора на въпроса, един от вечните въпроси в медиите и в комуникациите. Кое е по-важното? Какво казваш или как го казваш? Много отдавна, още от Маршал Маклуан на сам,
стана ясно, че не е достатъчно само съдържанието, не е достатъчно какво ще се каже, а е по-важно как ще се каже. Ето, например, как е в телевизията. Един водещ, не говоря за вас, но по принцип всеки един журналист, той донекъде се заблуждава, че най-важното е думите, които той ще каже. Огромно значение има невербалната комуникация, езика на тялото, а това е вече как се обвързва посланието с тези допълнителни невербални фактори. Науката е категорична. Само 7% от посланията са с вербален характер. Тоест хората реагират 7-8% на това, добре, което им се казва. Добре, сега не се очудвате, че нашата аудитория в момента ви гледа. Цвета на кърпичката, цвета на очилата, може би жестовете, интонацията на гласа. Дали си сериозен, дали си така забавен, дали си стегнат. Аз искам да кажа в знак на почет и на професионален респект, че моята съученичка от Асеновградската гимназия, колежка от факултета по журналистика и прекрасен журналист Нери Терзиева, беше първата, която въведе драматургията в поднасянето на новините. Именно чрез това. Важно е какво тя казваше, но беше много по-важно често пъти как го казваше. Тоест да не бъдеш така стагниран, неутрален към новината, която е за земетресение, за убийство, за войни, за природни бедствия или пък за някакво красиво, хубаво, радващо всички събитие. Така че и двете неща имат значение, но все повече и все по-често се пренебрегва второто. Каква е разликата между мъжа и жената? Много са разликите, но когато, примерно, на една жена и предстои да направи нещо важно, да има някаква изява, първото, за което тя мисли, какво ще облече, а мъжът, първото, за което се замисля, какво ще каже. Но ние сме във времето на хибридната комуникация, че няма нищо лошо и жените да се възползват от опита на мъжете. И мъжете да се обличат и обратното. И така нататък. Добре. В това отношение, това, което аз много се надявам и съм изкушен да получат като послание, като знание, като информация, а защо не и като провокация читателите на тази книга, колеги журналисти или пък студенти, е те да осмислят по нов начин тази комуникация. И влизайки в онлайн пространството, да си дават сметка, както и Умберто Еко казваше на времето, че много важно е, често пъти по-важно е какво ти ще включиш в този мейнстрим, в тази онлайн комуникация, отколкото какво ще вземеш, какво ще консумираш от нея. В дебрите и на публичната комуникация, и на тази странна медиаморфоза, за която ви разказа професор Стойков, се движихме заедно с него в изминалите минути. Благодаря ви. Дано да срещнете много читатели на тази книга. Професор Любомир Стойков. Благодаря на вас, на вашите зрители. Симпатията и обратно сме в студиото вече. Братята Ангелови, Дарин и Деян, Додо и Дарко. Здравейте, скъпи, скъпо семейство Ангелови. Здравейте, господин Любенов. Ами, добре, вие много напреднахте в извинявайте, публичната комуникация. До сега слушахте професора. Нещо, така някой съвет откраднахте ли? Вие сте артисти. Вие си го можете това и без да чувате съвети, какво ще кажа. Един от последните съвети, което даде... Естествено, мъжете да мислят също и за това как да се обличат като ходят на интервю, не само какво ще кажат, а пък и дамите, освен да мислят как да се обличат и как ще изглеждат, да помислят и какво могат да кажат. Аз пък си помислих в този момент, нали, какво мислят мъжете, нали, за какво мислят и аз понеже
винаги мисля какво ще хапна. Обаче, виж, било аутфита важен. Ето, на ти за това, виж, когато ти казах, виж, го... Аз корем си го умеш. Публичната комуникация от години си умеш. Сега, уважаеми скъпи момчета, лятото е в разгара си. Вие обаче, работата не. Напротив, вие си репетирате, имате си среща с публиката. След малко ще поканите на прекрасни представления нашата зрителска аудитория. Обаче, не завиждате ли на тия, които тръгнаха, юрнаха, се заминаха, July morning, хората са на море. Не ми говори. Лятото започна. Вие занимавате с работа и с театър и с репетиции. Вчера седиме с Пламен Димов в Народния театър, репетираме и седиме двамата и се гледаме и викам, какво правя тук? Ей така сме, защото всички нали, пращат снимки от великолепния изгрев. Спокойно, ние сме така тук. Аз така седа на Сан Стефано и викам, какво правя тук? Лято е, юли е, защо, да. Защо се налага това нещо? Аз не мога аз, да разбера. Аз на 30 имах премиера на едно представление Премахни от приятели, което е под режисурата на Валю Ганев. И никаква възможност нямах за чулая. Другата сутрин, рано сутрин ме взеха, за да снимам в Пловдив. След което се върнах вчера и играех в Народния театър. Едно представление, друго Русалка. И вчера вечерта, прибирайки се към вкъщи, се разходих. И искам да ви кажа, че всички са на July, обаче София е изключително приятна. Като няма никой. Това за Пламен Димов, само за да го приключим това момче. Въобще не знаеш, че сте го научили вие, че сме откриватели. Това пък, аз ви мислих, че сте, извинява, едно поколение. Той бил първи клас ли е бил тогава, като сте се запознали? Е, благодаря ти. Той е доста по-млад от нас. По-младичък и от нас, Пламка. Вижте, какви сме изпънати, не сме. Точно, вие двамата, щом сте вече откриватели на таланти и учители на Пламен Димов, представяш ли си? Е, чак, учители, нека да не се изхвърляме прекалено много, но да, ние така бяхме едни от първите, които посяха зрънцето и му провалихме живота на този човек, не знам. Не, между другото, той учеше в гимназия, с която се занимаваше с точни науки, математика и така нататък. И ние ходихме, за да провокираме децата да обръщат внимание на култура. Правихме етюди с тях. Да, и той беше един учени и учениците. Ни математика, ни култура, накрая от рамката се запали. Да, както каза, дали провалихме му живота, отидохме и го запалихме и край. Сега, понеже двамата, разбира се, сте едно, вие в живота сте едно цялото, двама близнака така трябва да бъде, но когато се случи нещо демотивиращо или нещо сложно, или нещо трудно, или нещо на вододел, и нещо, кой от вас е по-силен характер? Кой взима решението в свои ръце? Ами, то зависи кой от може да мотивира повече от вас двамата? То зависи от обстоятелствата. Знаеш ли, готин въпрос съм и точно замислил съм се винаги. И винаги, когато трудно се случва някаква ситуация, в която и двамата да потънеме рязко долу. Когато се случи обаче на някого, другия го мотивира. Смисъл, взаимно е. Не можеш да кажеш кой от двамата взима превес в такава ситуация, а по-скоро и двамата по някакъв начин се стремиме да измъкнем другия, ако ви го видим, че тръгва да потъва. Но пък ако тръгнем и двамата да потъваме, тогава вече става много така страшно, защото се самомотивираме, стават два мотиватора едновременно и ставаме като луноход с два двигателя и става много бързо измъкване. Ами, да, първо, нали, започна с това, че нали, не сме сами. Ще разкажа тази случка, в която седяхме с един наш приятел и той казва, човек, сам, не беше така в потънал леко и казва, вика, човек, сам си идва, сам си отива, нали, разсъждава в живота. И ние много търпеливо го изслушвахме, давайки емоционалното състояние да се разтовари върху нас. И накрая на разговора, вместо да му кажем, да, така е, Дарко му каза, виж какво? Аз не съм дошъл сам и въобще да разбирам за какво говориш. Еми, така в този ред на мисли, нали, някой като потъне или при нас двамата наистина много се преливат нещата и другия го вади. Къде е бързо, къде е бавно. Ами, добре, лятото е почва вече в разгара си. Вие обаче наистина репетирате и сте готови за срещи. Ако искате, давайте с представленията. Любопитни са ми и двете. Едното е страхотна комедия, както чета и разбирам. И двете не съм ги гледал, но пък поправим тази грешка. Другото ми е по-интересно с Валю Ганев, ако трябва да бъда честен. Обаче, кажи сега първо от друга страна. От друга страна ще ти кажа от всички страни. От всички страни е заглавието на представлението, което направихме март месец и сега то тръгва вече и на турне. Ще направим едно турне така за сега. Ще хванем в началото на юли, после към края на август ще бъдем в Бургас. Четвърти играеме в Варна, на пети сме в Добрич, на шести сме в Плевен.
Великолепно представление, много смешно, супер забавно наистина. Имаше моменти, в които ние не можем да продължим да играем, защото публиката се смее и не ни разрешава да играем, защото няма да види нищо от това, защото те се заливат, те са отдолу под столовете. Наистина, прекрасен актьорски състав, освен нас двамата, великолепните Александра Сърчеджиева и Стефания Колева, Ники Гундеров е режисьор, просто... А днеска е изключително интересен спектакъл, защото така ще имаме и много колеги, които ще дойдат да гледат. Изключително приятна публика имаме днеска. Не съм сигурен, мисля, че то вече е разпродадено за днеска. Но... Еми, ако се пробвате, пробвайте се. Ако са останали, има десетина места останали. За тази вечер. Най-хубавото е в тези спектакли, в които ние сами се инициираме за да направим спектакъла, е най-хубавото и най- привлекателното е в това, че ние сами избираме това, което искаме да направим. Тоест, в театрите, където се водим така неща, при нас пристига проекта, който трябва да се направи и ние го осъществяваме. А това е което ние искаме да направим, което ние искаме да поднесем на публиката. Тоест, ако искаш да дадеш някаква емоция, било то положителна, негативна, драматична, тя наистина излиза от сърцето ни на всеки един от участниците. Това различава проектите, с които обикаляме извън понеже стана ясно, че сте заедно с Александра и Стефания, очевидно сте две семейни двойки, нали така? Няма какво да разказваме представлението и няма защо да почваме от там. Обаче става дума за два брака. Да. И какво се... така ли е в живота? Обичате ли този... Имате ли вкус към това, където в живота нещо е привидно, а всъщност то въобще не е истина това? В какъв смисъл вкус да имам? Ами, то много хора са така, в интерес на истината. Много хора живеят, представяйки себе си в обществото, слагайки маска. И всъщност маските... велик писател беше казал, живейте с представата за себе си, така по-дълго ще карате хората да се чувстват щастливи. Виж колко мъдро. В много... почти навсякъде е така. И в случая е точно така. Ние играем едни привидни, прекрасни семейства, докато аз не изплювам камъчето пред моя най-добър приятел на сцената. А в живота, освен най-добър приятел, е и брат-близнак. Нали? И тогава вече се развихрят всичките тези каламбури от комедийни ситуации, в които ние попадаме. И го карам да свали моята прекрасна Александра Сърчеджиева съпруга. И така, много наистина е... То като погледнеш от самото начало, те са четири крайно несъвместими характера, попадащи в една ситуация. Преуспяваш гинеколог, забутан професор по история, който не го интересува нищо друго, освен миналото, и ако го пише на книга. Статистика. Една преуспяваща бизнес дама, собственик на ресторант, и една гадателка с махало и карта. Тървам в лицето на Штефи. Да. А той сваляч ли или не става? Може ли или не? Моя герой е историка. Историка. Да. Пълен абсурд, той даже има реплика. Ма ти представяш ли си аз да мога да сваля някого? И Стефания ми казва, ми не си го представя. Това е една изключителна заявка на Дон Жуан. Забавни, смешни, изключителни комедийни ситуации се попада. Другото представление е това, което Додо репетира, Даян репетира с Валю Ганев. И да. Всъщност вече сте на прага на премиера. То не е показано, нали? Показано е на 30-ти, да, преди джулая. Го показахме. Преди два дни. Точно така. Беше премиерата. Следващото представление на 11-ти в София. След което имаме и други дати в Пловдив, Бургас, Варна. Знаете, това е... Първо, аз за първи път репетирам с Мария Сапунджиева, Владо Зомбори и Анелия Люцинова. Това са страхотни хора, които аз познавам в живота, но никога не сме се събирали на сцена. Има едно прекрасно момиче, което сега завършва приятел на Станасов, Кати Иванова. Сега това представление под режисурата на Варо Ганев, аз не знаех, нали, че така... Какво показва? Има нещо, което е възхитително вътре и това е в героя на Влади Зомбори. Понякога хората сме толкова толерантни и толкова не можем да кажем не, че се докарваме до ситуации, които са абсурдни. И те са семейство с Анелия Люцинова и
При тях пристига гостенка убиец в лицето на Мария Сапунджиева, един досаден съсед, който постоянно иска да разделят някакви разходи за някакви ремонти. Той абсолютно не може да разбере за какво става дума. Детето, което е, няма никакво хващане и никакви граници. И накрая пристига пак един полицай, който пък разследва някакъв друг случай на някакво, на някакво убийство в дома му, да му ползва туалетната по голяма нужда. И този човек на нищо от това не може да каже не. И се докарва, и всеки път се надъхва. Сега ще откажа и накрая и всичко е вкъщи. А извиняй, как се казва това нещо? Премахни от приятели. Премахни от приятели? Да. Това в духа на социалните мрежи. Ами аз има и послание, към социалните мрежи. Аз съм много бос в социалните мрежи. И Гъмби, какво е това премахни от приятели, премахни от приятели? То се оказва, че в духа на социалните мрежи имало бутон премахни от приятели. Еми да, unfollow и довиждане, иначе не си приятел. Боже, колко било приятно. Добре, сега това, обърнете внимание на това представление. West End, Лондон, съвсем чисто ново заглавие. Валю Ганев, режисьор, това, поне това трябва да ви спечели. И достатъчно хубави имена вътре, за да играят. Не, сюжетът е много хубав. Аз го гледах, имах удоволствие да гледам представлението. Наистина е много динамично, има страхотни обрати. Много, много е приятно представлението. Много е хубаво. Тези ценности на социалните мрежи привличат ли ви и интересни ли са ви? Когато човек казал, иска да е едно, ценности. А пък то е друго, а пък става с един бутон премахни от приятели. Въобще днеска така ли живеем? За мен социалните мрежи, колкото да имат много положителни неща, защото много лесно и бързо свързват хората, но пък има и много негативни неща. И аз съм така, много се старая по някакъв начин да съобщавам за едни такива феномени, които се случват, защото човек създава профил в една такава социална мрежа, мислейки си, че той ще го контролира. И неусетно се преминава тази граница и започва профила, който той е създал, да контролира собственика му. И той се превръща в едно обслужващо човече, което обслужва живота на профила си в Инстаграм или в Фейсбук или в каквато и да било друга социална мрежа, претендирайки за някого, който той няма нищо общо с тази личност. Там е много лесно да се представиш за някой друг, който всъщност не си. И това е една голяма лъжа, в която започваш да вярваш ти самия и това не е много яко. Губиш личността си, губиш собствената си идентичност. Аз без профил. Аз дет нямам профил, мога ли аз да кажа? Аз доскоро бях с телефон с фенерче. Доскоро, допреди тук 2 години. И бях открил емотиконите. И за мен емотиконите изразяват всяко човешко състояние. Да, ми не пише нещо. Добре, усмивка, смях, не знам, тига, ти си болен. Само да не изразяват и всяка палитра на актьорската професия. Представаш ли си на емотикончика? Готов съм. Това ще е готино. Излияш на сцената, казваш текста, пляс емотикона. Чакай, сега друг работи с емотикони в театъра и с новата технология на писането на... Топ звезда. Да, много си добър. Нора, прекрасен спектакъл, наистина. Там силно са засегнати точно тези теми с социалните мрежи. Естествено, това някой да не помисли, че аз съм крайно против социалните мрежи. Напротив, много са полезни понякога. Но да, я да видим сега. Бихте ли написали някое мнение, коментар за Дарини Даян Ангелови, драги зрители? Да, пуснете някое коментарче. Сигурно ви е писнало от понеделник до петък да гледате Дарин. Така че си викат, пак ли той, бе? Пак ли от екрана е Дарин Ангелов? Не го правя нарочно, повярвайте ми. Всяко нещо, с което се занимавам, го правя с любов. За социалните мрежи мен е много хубаво. Когато искаш да разбереш за някой нещо, бъркаш социалната мрежа и разбираш. Е, да, точно това е, че нямаш никакво лично пространство, нямаш никакъв личен живот, всичко се знае, всичко е на показ. Еми, ако ти искаш такова лично пространство, което да бъде затворено, може би трябва да се напусне на първо място града. Е, да, не, ма къде отива на вас съкровеното, свещеното, което е само твое или само между тебе и някой друг, с който си го споделил? Има някакви такива неща, които са много по-яки. То може би не се споделя в социалната мрежа. Не се споделя. Всичко се споделя в социалната мрежа.
Какво господин Любен ами, се зачетох се. Малина Люцканова. Страхотни са, удоволствие да ги гледа човек и двамата. Особено много ги харесвам в Хъшове, но също и на телевизионния екран. Цветанка Милкова, към двамата мижа в интерес. Зоя Узунова, много са готини. Николай Марев, свежари са и двамата. Ето виж, обхващаме от баба до бебе. Всичко сме. И то сега... балансирани мнения, както виждаш. Хората. Как от баба до бебе? Ами, Дарко. Ми ето, виждаш всякакъв род коментари. Това е, това е много хубаво, че има хора, които не ни харесват. Да, защо... Венета Тодорова, няма да ги обиждате. Браво за гостите днес. Готини са и двамата братя. Сега да направим състезание. Кой е по-готин? Това състезание ти още си на старт. Тия двамата ги помня. Тия двамата ги помня като братята Еленчета. Да, това е от краля Елен. Това е от 2000-2001. От тогава, значи. Виж, кой човек е хубаво да помни, поне е хубаво да помни нещо, когато гледа. Представяте ли си на екран, поне да се сеща за нещо. Това беше едно страхотно представление. Даже беше дошъл... Точно така. Режисьор беше Марис Куркински и тогава беше дошъл. Не си спомням кой автор и беше казал, ще напиша ода за Елена. Не, много вдъхновено. Да. Момчета, да, дайте някоя тайна накрая. Трябва да приключваме след малко. Още едно представление трябва да представим, следващо. С вашите обаче премахни от приятели от всички страни. Да. Дайте някоя тайна. Какво трябва, за да стане добре, за да се получи ролята, какво повече трябва да правите? Да си обичате героя ли? Да го мразите ли когато трябва? Трябва ли да имате емоция лично ваша към това, което играете? Е, как без емоция? Как без емоция? Задължително трябва да имаме емоция. Трябва ли само да му се подмазвате и да се обичате героя? Не. Трябва да можеш да стъпиш на врата на героя, иначе трябва да го подчиниш на себе си, иначе няма да стане. Трябва да, но при всички случаи, независимо от неговия характер, независимо от какъв добър, лош, отрицателен, поддържащ, трябва да го обичаш. Без любов тази работа не става. Това със сигурност е така, а пък аз също се опитвам да се умея да се отърва от предразсъдъците си, защото имам предразсъдъци за самия себе си, като всеки човек, нали, съм обременен и много искам да бъда откровен, да не се занимавам с моя метаплан, ами просто да бъда откровен и наистина да мога да усещам тази чиста любов. Но най-важното което с годините все по-трудно става, нали? Това ти да се обременяваш. Също едно от важните неща, едно от важните неща е да оставиш егото си в гримьорната, като тръгваш към сцената. Трябва да оставиш егото си в гримьорната и изцяло да забравиш за суета, излизайки на сцената и всякакви такива подобни, така, мога да кажа, малко по-лоши черти в нас, хората. Още по-прекрасни роли да имате, ви пожелавам още повече да се забавлявате. Хубаво лято да си имате и да си намерите място и да се забавлявате. Хубаво лято! Чула съм, че съществува, знам, че някои хора и го ползват. Еми няма тогава. След като то си е от ваша работа, ти като не искаш, няма благодаря, да стане. Благодаря ти, благодаря наистина. Дарин, у мен да видя колко е. Дарин и Деян Ангелови в студиото на нашето предаване. Кратки реклами, след което още чудесни двама актьори влизат при нас. Тръгнало ни е на театър, на добри предложения и на покани за премиери. И чудесно, че ще направим такава в следващите минути с прекрасни двама актьори. Любомира Башева. Първо е дамата, разбира се. Уважаема, как сте? Здравейте. Здравейте. Добро утро. Добро утро, много съм. Добре, вие как сте? Отлично, в настроение. Тук много ми се насъбраха за гледане. Преди малко братята, сега вашето представление трябва да се гледа. Да. Башар Рахао, господин Рахао. Здравейте. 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 Имате крачка напред сравнение с близнаците, защото предлагате заглавие, което всички знаят, всички харесват, всички познават, искат да видят на сцената. И това наистина е един култов филм, заради състоянието му на филм като пиеса. Това е Отблизо. И какво време е Отблизо да застане на българската сцена, за да жъне своята си публика? Какъв е въпроса? Въпросът е, че правите нещо, което е лесно. Да. Много е лесно. Да. Изобщо не е лесно. Не сте Джулия Робъртс и кой беше още? И Клайв Оуен. И Натали Портман. И Натали Портман, да. Ама става. Джът Ло, да. Всъщност той е пиеса. По принцип е пиеса. Оригинала е пиеса, филма е по-пиеса. И действо се развива 90-те години. Това е изключително брутален текст. Изключително честен текст. С страхотни взаимоотношения. Неща, които... Според мен не можеш да си съзнателен човек, да гледаш тази пиеса и да не преоткриеш нещо от своя личен живот вътре.
Толкова е брутално написан. Да не говоря за режисьор Антон Угренов, в който аз тайно съм влюбен и сега мисля да му предложа взаимоотношения, защото е изключителен. Извинявайте, това е резултат от пиесата? Или резултат от пиесата, да. По време на процеса. Просто станахме прекалено близки. Да. Но да, аз също подкрепям това, което Башо казва. Не мисля, че има зрител, който ще влезе в салона и няма да се припознае в някой от персонажите. Има много истина, много любов, много тъга, много смях. Как подходихте, Любомира, когато започнахте? Сега това предимство ли е, риск ли е, че зрителите познават най-вече филма, защото той е най-публичен. Едва ли са гледали Патрик Марбър на лондонска сцена? Обаче, въпреки това, достатъчно познато, отблизо, харесвано е наистина, казваш, честен филм, любовни отношения, любопитна четворка и триъгълник там. Да допълним имената. Луиза и Саното. Да. Саното. Това е четворката в спектакъла. Но риск или предимство? Толкова това, яко се познава, да си, това, че толкова яко си популярен, нямаш нужда да кажеш второто име. Луиза и Саното. Саното на единия второто име, да, тя е Луиза Сано, нали? Тоест, да. Може би е момента да кажем за 2 август. Момента, да, 2 август. Не, добре. Тук е много, много смешно, понеже ние имаме агенция, която се грижи за продажбите на билетите. И те ни се обадиха вчера и казаха, вижте, каквото и да кажеш, първото нещо, което трябва да кажеш, че вече за 10 дена сте разпродали двете премиери и че сега се опитвате да направите... Да продадете август, 2 август. Се опитвате да уредите като дата и че скоро ще бъде пуснато в продажби. Това е важно, което трябва да го кажеш в началото. После всички смешки и закачки. Аз казах, добре, ето казах го по този начин, да знаят август, зрителите, че да. 2 август, театър от сам канала, трета дата в София. Да. Кажи сега, важните неща. Сега какво да кажа? Ами, всъщност ние започнахме, помниш ли как се казваше автора, психолога? Това беше много интересно, защото репетициите ни започнаха с четене на един психолог, който беше описал истинските истории на своите пациенти. И нашия процес, да, започна така, в който всеки припознаваше нещо от себе си. Имаше, да, истински истории на пациенти на този психолог, който разказва за техните лични взаимоотношения с половинки, любовни истории, драми, изневери. И всъщност Антон успяваше от всяка една история, всяка една глава, като всеки един от нас четеше такава глава, да извади това, което казва, може би ще е полезно, ще е хубаво това в нашата пиеса, която ще правим. И ние таки, аре, няма ли да правим вече пиеса? Нека да прочетем още една глава. И така мина едни 10 дена процеса, в които се... А истината беше, че си чакахме превода. Да, чакахме нов превод. Направихме нов превод на, да, на пиесата. Сава Драгунчев ни преведе пиесата. Много сме такива, опияняващи, да. Ами вие сте опияняващи, има защо. И двамата си имате достатъчно талант, харизма, кой не познава Башар, кой не го е гледал. Така че ето сега ще го му предложи някакво ново, нещо ново и различно, може при би. При мен, между другото, стресът е доста по-голям, защото аз 20 години не съм играл на сцена, театрална. Последното нещо, което правих, беше в Сан-Диего с Митко Маринов, Димитър Маринов, правихме Молиер на английски. Това беше последното нещо, което съм правил. След това само с филми съм се занимавал и телевизия. Така че... Чакай бе, в Молиер не помня да имаше арабски роли. Има двама араби и един везир. Също си играх тогава 3 роли там, различни. Но истината е, че за мен си беше така... Така по-голям стрес, защото като не си се качвал на сцена дълго време, нали си чудиш дали си загубил уменията. Но то е малко като каране на колело. Имам чувството, че се сещаш, подсещаш се. Така че при мен е някакво връщане в нещо, което не съм правил дълги години. Измамния и двойствен живот, за който преди малко по повод социалните мрежи говорихме с Дарина и Деян, като че ли под някаква форма присъства и тук. Едно е на повърхността, друго е в живота. Едно е купнежа за щастие в отблизо и в отношенията ви като двойки в този спектакъл и в тази пиеса, а друго е наистина. И какво стоим зад него? С какво то ви провокира? Какво е интересното? Какво искахте да изкарате? Кое е другото? Всеки иска любов, всеки иска щастие, всеки иска да има чиста, неопетнена, безгранична любов. Тя да никога не е чиста, неопетнена. Тя винаги е в... Според мен много рядко се получава тази чиста, неопетнена. Винаги е в ущърб на някого трети. Винаги има трети потърпеш. И в личните взаимоотношения винаги някой е изоставен, за да тръгне с някой друг. Точно това си чувах, защо толкова сме се усложнили? Може би аз почнах да гледам така заради
бялата ми брада, малко по-мъдро на живота и почне да се разсъждавам. Защо човек трябва да прави такива движения непрекъснато, ако си намерил някого, с когото можеш да заспиваш спокойно и да се събуждаш спокойно. Аз лично вече нямам нужда да експлорвам и да, нали, да експериментирам и да търся и да си доказвам, че съм търсен, че ми трябва самочувствие, да си доказвам егото, че съм вървежен, значим и така нататък. И тук в тази пиеса, нали, ако трябва да направя някакъв паралел, има такава дисекция на човешките взаимоотношения, колко дълбоко могат да достигнат и всъщност как хората са егоисти, така или иначе, за да им се получи нещо. И в крайна краищата, бидейки егоисти, жертвайки някого, те не могат да бъдат щастливи с друг, защото това някакси кармата се връща. И в крайна краищата никой не е щастлив изцяло. Нали, започнало ли е с зацапани взаимоотношения, продължава с зацапани завинаги. А Любомира, смяташ ли, че това е въпрос на поколенията? Че едно поколение може да отваря сърцето си, че днешното младо не може и че осложнява връзките си и че не дава безгранична любов. Тоест, това поколенчески въпрос ли е или е на нещо друго, на някакъв морал, на някакви разбирания, на ценности? От една страна, да. Ние с мои приятели много често си говорим, че в днешно време е по-нормално да си легнеш някого, отколкото да му кажеш, виж какво аз имам чувства към теб, виждам те като потенциалния ми човек. Някакси много са се изменили вече ценностите с това забързано общество, в което живеем, с социалните мрежи, с това нон-стоп желание да бъдем харесвани. Колко лайквания имаме в Инстаграм и Фейсбук. Така че, естествено, зависи от възпитанието. Сега, ако аз съм отраснала в едно семейство, което се е подкрепяло и обичало и до ден днешен е заедно, може би пък няма да ми влияе по този начин. Има много гледни точки. Да. Еми, част от тях ги проследете в отблизо, ако искате сцената да говори за любов и то по начина, по който е различно да се направи, направете го. А иначе, всъщност, какъв ви е вкуса за театър? Какво ви е на сърцето? Какво смяташ, че трябва да казва едно представление, за да става и за да е хубаво? И да ти се играе. Това, което правим в момента, сериозно. Аз това ми беше една от отправните гледни точки, заради които казах, че ако правя нещо, бих правил тази пиеса. Просто защото от моите лични взаимоотношения и хората с които имам взаимоотношения, или жената с която имам взаимоотношения, нека така да го кажа, дълбоко застъпва взаимоотношенията в тази пиеса като реакции. И всъщност аз припознавам себе си като част от единия герой, част от другия герой. Всеки един от героите казва нещо, което аз някъде съм казвал назад във времето. Затова е толкова честна, както казах, и затова толкова мене ме провокира. И си казах, ако правя нещо, бих искал да правя точно тази пиеса. Така че, иначе харесвам всякакъв вид театър. Нали, всеки, според мен, нали, дали гледаш Чехов, дали гледаш Брехт, дали гледаш Шекспир, нали, и имаме страхотни режисьори, които правят чудесни пиеси. Но лично аз трябва да съм провокиран поне. Да имаш личен мотив. Да имам някакъв личен мотив, защо го правя това. А с опита си от, главно от киното, разбира се, от театъра и от сцената и въобще и от ролите, които приемаш или не приемаш, те създават ли ти умението да разбираш всичко? Става ли, не става ли, хубаво ли, едно интересно, едно нещо ще ми е добра ли като роля, няма ли да ми харесва, ще ми донесе ли пари, ще имам ли сега успех, искам ли да го снимам? Въобще всичко това умение ли е да се ориентираш? Това не е точно умение, това е натрупване. С годините просто натрупваш опит и вече много по-бързо реагираш, много по-бързо прочиташ кое бих свършил работа и кое не. Най-хубото нещо на нашия процес с пиесата отблизо е, че Антон достигна неща. И Антон Огринов, режисьора, достигна неща и направи, няма да казвам анализи, защото той не разрешаваше да правиме дълбоки анализи, но откри неща в пиесата, които ги няма засегнати във филма даже, като взаимоотношения. Толкова... И затова аз по-ново време си казах, този процес е толкова приятен, дали няма процесът да ми е по-приятен от самото представление? Се замислих. Как, Антон, ти нали ще идваш също така по време на представление, нали, да ни зареждаш и да говориш с нас? И той каза, да, ще идвам. Ето, още едно от предимствата. Обяснили сте се като екип, обяснили сте се в любов на този режисьор. Да. Явно да. Толкова. Не, аз мисля, че всички сме влюбени в него и четиримата. Добре, Любомира, как,
успеха, снимките на сериалите за БНТ и даже участието на сцената като мотиватор. Това ли? Ако нещо е успешно и става, това ли най-много те радва като млада актриса? Разбира се, но аз също като Башо много повече живея за процеса. Момента, в който представлението излезе, го имат малко момента, че то свършва. Когато би трябвало да започне, всъщност ние го усещаме като край. Така че аз се радвам на успехите, но за мен важен е пътя, по който се минава. Ами извървяли сте хубав път, а дай Боже да има и дълъг живот това представление. Дай Боже. Отблизо на Патрик Марбър, нещо ново на сцената в София, театро, разбрахте къде е мястото, разбрахте, че до 2 август нямате шансове, но след това може да гледате Башар Рахао, Любомира Башева и техните колеги. Благодаря ви, че ни бяхте на гости. Чудесна кариера има следващата личност, артистична личност, с която ще ви срещнем. Кариера преминала през знаменити сцени. Такава кариера има балет майстора и хореограф Евгений Стоянов. От години той живее и работи в Сицилия. Наскоро беше в родния си Пловдив. За големите скокове и на балетната сцена, и в живота, разказва Евгений Стоянов в разговор с нашия репортер Владислав Севов. Античният театър в Пловдив. Сцената на първите големи скокове в балетното изкуство за Евгений Стоянов. След като завършва класически танц в Пловдив, с балета на Пловдивската опера са първите му изяви. Дори плакат с негово участие популяризира тази антична сцена. Изпитам и задължение към този град, задължение към семейството ни, което живееше тук. След това, с все така големи отскоци развива кариерата си, за да се настани трайно в Италия и там да се впусне в предизвикателства в различни поприща. Мина ми моята кариера между телевизия, Раймуно, Балето ди Милано, почнах да преподавам в Рена ди Верона, Балето ди Милано, още мои хореографи се въртат още по Италия, водят ги групите и това е. И сега вече живея фиксирано в Сицилия. И в мислите ми също в България. Настоящият му дом е в Южна Сицилия, в градчето Модека, известно с произвеждания там шоколад, с спокойствието и красивия морски излаз. А откакто той е там, и с балетния конкурс, на който е основател, и заради който става почетен гражданин на Модека. Работи в балета на Палермо, който е на много високо ниво. Там тъкмо премина с голям успех премиерата на неокласическия балет «Кармен» на световно известния новатор Лео Муич, с българските премиер солисти Марта Петкова и Никола Хаджитанев. Аз говорих с директора, той идва при мен, ми идва на гости преди един месец и той ми каза, ще дойдат Марта и Никола. Аз му казах, аз съм в България и ми съжалявам много, че няма да видя. Тя сигурно ще бъде много добра продукция, защото е Кармен. И на един хореограф, който аз видях негови неща, като с Анна Каренина тук, ми хареса много и като концепция. Браво! Евгений Стоянов също е експериментирал в различни посоки. Както сам казва, всичко му е минало през ума, краката и кръста. Но любим му остава класическият балет. Вгражда го в много свои занимания на различни сцени, включително в телевизията и в киното. В Раюно работи с прочутия телевизионен водещ Пипо Балдо. Le occasioni di Eter Parisi. Non perdete questo balletto. Два пъти на седмица имах предаване и се работеше, идва някаква, иска да прави нещо, други иска да прави нещо, иска да танцува и ти си там, аз дори бях премиер солист и там всичко добре, всичко си минаваше. Очаквах една огромна кариера в телевизията, само че аз исках да си танцувам и казах по-добре така и да съм свободен като личност, да нямам взимане-даване с талент шоу и така нататък, защото според мен това са много често те разбиват децата. В киното се среща с един ярко нестандартен творец – Нани Морети. О, много е лут. много е лут. По едно време дойде ми, викаме, негов. Те са 6 човека, една сакер филм. И ми казах, да, елата да видиш една провино, се казва, като кастинг. И аз, синът ми беше толкова голям. И отивам там
И той вика, я сега направи нещо тук. Бяха седнали в една стая и ме гледат. И да, я покажи нещо, нещо мръдни, нещо то род. Просто не се касаеше да бъде балет. И аз имам, бях с детето и викам, да, чакай, дръж го. И аз съм луд. Дръж го малко, защото трябва да направя нещо. И да правихме Април. Април се казва филма. Като във филм е и усещането от спектакъла, който балетистът покани за първи път на пловдивска сцена. В балета «Малката русалка» на компанията K-Arts от Сеул, публиката потъна в приказен подводен свят, а 60 артисти на сцената показаха колко са стойностни традициите на танца в Корея. Те като свършат университета, те вече са формирани като балетни танцори и работят в тази компания, която пътува в целия свят. И е на ниво национална гордост и ходят да разпространяват корейското изкуство. Евгений Стоянов се възхищава на отношението на хората от Корея към изкуството не само техническия перфекционизъм, но и етиката. В нашите ширини комерсът вече има видим превес в изпълнителските изкуства, което по думите му е тревожно, но преодолимо явление. Трябва да внимаваме, защото изкуството, истинското изкуство и красотата, то би могло да спаси света. Много сме станали комерциални. Азиатският момент, движението, точността в малките детайли, това е много, много, много важно, важно. И ние трябва да го запазим. Детайла, отношението между хората. Това ще остане и за нашето бъдеще, за нашите деца. Още една среща ни предстои в финала на нашето предаване и с желанието тя да бъде наистина полезна, да бъде приятна. Каня вас, аудиторията, зрителите да ни пишете, да задавате въпросите си към един от най-изтъкнатите лекари, популярен, носител на много отличия. Той е специалист по лъчелечение, онколог с дълга практика, наистина има много награди за своята работа. Към това трябва да добавим и признанието, разбира се, на неговите пациенти. Доктор Калоян Йорданов, ето това е неговото име. Здравейте, доктор Йорданов. Здравейте. И добре дошли в нашето предаване и в нашето студио. Ако тази тема, ако този разговор за лъчелечението, за съвременната онкология, за тенденциите, дори за превенцията е интересна на зрителите, заповядайте, пишете ни. Имате ли си, доктор Йорданов, място някъде, където си записвате спасените животи? Имате ли си такова място, такова тефтерче? Нямам такова тефтерче, но се опитваме да спасим всички, буквално всички. За съжаление, това не винаги е възможно. Знаете, че онкологичните заболявания са сериозен проблем в цял свят, не само в България. Ние обаче имаме наши си проблеми, които допълнително усложняват нашата работа и пътя на пациента съответно. И понеже сферата е сложна, казвате, онкологията е царицата на трудностите в съвременното лечение и усилията на науката да пребори онкозаболяванията е номер едно в света, изработихте ли си вие през годините във вашата кариера начин да съобщавате добрите и лошите новини? Да, всеки трябва да си го има. Въпросът е по-скоро за младите колеги. Това нещо не се учи в нашите университети. Не знам по каква причина. Аз го изработих, когато бях в чужбина. Видях как го правят там и го копирах, да кажем. И това е нещо, на което трябва да се обърне внимание в обучението още за младите колеги. Нали, не е окей да кажеш директно 100% лошата прогноза, както не е окей да 100% да излъжиш, да сваляш звезди и да обещаваш 1000 работи, които е ясно, че няма как да се случат според съответния стадий и ситуация при всеки
пациент, разбира се. И в основата на това седи отдавна така една известна реплика: ракът не е присъда. Една реплика, която вие, онколозите, лекарите, специалистите по лъчелечение, ето след малко ще поговорим и за същността на това лъчелечение, какво точно прави то, което вие давате през годините. Но наистина съвременната медицина и онкология много бързо се развиват. Кога престана рака да бъде присъда? Колко в България е преживяемостта с тази диагноза? Факт е, че рака не е присъда. Разбира се, има много подробности под това твърдение. Първото и най-важното стадий. Кога е хванат този рак? Нали, едно е да лекуваш пациент с първи стадий, второ е да се опитваш да направиш нещо в последен четвърти стадий, разбира се. Сега, медицината безспорно върви бързо напред. Нови технологии, нови лекарства. Всички вече искат да се лекуват с имунотерапия. Да, помагаме на все повече хора. Това на световно, глобално не мога да кажем. България, какво се случва? България, разбира се, нищо драматично добро не се случва. Скоро излезе един доклад на Европейската комисия по отношение на състоянието на онкологичните заболявания във всяка една държава. Като цяло Европейски съюз, смъртността от онкологични заболявания намалява. Има една единствена държава, при която смъртността се увеличава. Познаваме ли коя е? Това е България, разбира се. Обяснения има много. Като почнем от липсата на скрининг, не случайно скрининга е измислен. Нали? Скрининга работи, когато е направен в съответната правилна таргетна група, направен така, че да обхване рисковите групи и това да доведе до откриване на начални стадии. Начален стадий, на който и да е карцином с минимални изключения, 100% лечим. 100%. Който ви каже, че ще излекува четвърти стадий, просто ви лъже. Липсата на скрининг води до това, че откриваме късни стадии. И още когато сме на тази тема за тенденциите, какво виждате в България? Кой е най-честият рак в България? За мъжете и за жените. При жените, естествено, рака на гърдата. Ние не сме изключение от Европа, от света. При мъжете, по принцип, е простатата, следвана от белодробния карцином. Не случайно за тези най-чести заболявания има скринингови програми в Европа и в света. Като казвате кой е най-честия, нали, тук много колеги казват цифри, точни бройки. Истината е, че ние нямаме работещ раков регистър. Отново сме единствената държава в Европейския съюз. По някакви си причини имахме много добре работещ. Сега поредни усилия да се възстанови, да започне, нямаме точна статистика. Това е истината. И почти, доктор Йорданов, всяка една онкодиагноза минава през вашата специалност, вече лъчелечението минава. Какво може да направи? Апарат ли е? Как го наричате? Машина ли е? Радиолъчение ли е? Радиохирургия ли е? Какво може да направи апарата за лъчение? Апарата за лъчение нищо не може да направи. За този апарат трябва да има адекватен и знаещ персонал, който да подготви и изпълни плана за лечение и самото лъчелечение по правилния начин. Лъчелечението драматично се промени в България в последните 8-10 години. Как се промени? Просто навлязаха най-модерните апарати, така наречените линейни ускорители. Нещо, което е стандарт в Европа от много време. България също може спокойно да кажем, че имаме средно европейско ниво апаратура. И този линеен ускорител, на най-прост език казано, може ли да стопи всеки един рак? Линейният ускорител може да стопи много видове рак. Всеки един рак, няма как да го твърдиме това нещо, тъй като има много подробности, разбира се, но това важи за имунотерапията, за химиотерапията, както и за хирургичното лечение. Всеки рак може да бъде опериран. Или е безмислено да бъде опериран. Понеже казахте тези компоненти, още ли важи това правило, че най-добър резултат се получава с комбинацията всъщност и на трите неща? Направете си операция, минете през химиотерапия и минете през лъчетерапия.
Най-добър резултат се получава, когато пациента Хикс попадне на място, където различни специалисти обсъждат неговия случай и решават коя е най-добрата последователност на лечение. Дали ще започне първо с хирургия, дали ще започне с лъчелечение, дали комбинирано. Всичко това обаче трябва да става преди да започне самото лечение, което в практиката, това, което виждам, се случва, може би, около 50%. Това е другия проблем, който имаме тук в България. Голямото разпърчатосване, така да кажем, на онкологичната помощ. Тоест, в една болничка оперираме, в другата болничка правиме химиотерапия, в третата правиме лъче. Не става така. Всичко трябва да е, не случайно се говори за комплексност, комплексност на онкологичните грижи, за да има правилно решение за посоката, в която ще поеме пациента. Нали? Когато едно лечение е изтърван момента, правилния момент, след това ефективността му е много, много по-ниска. Нали? Това е съвсем логично. Кои са така прогресивно нарастващите, както казвате, заради средата, заради българската действителност, заради въобще даденостите тук в България, начина на тези класации, в които се правят и в които сме на последно място. Кои заболявания прогресират? Е, белодробния карцином, безспорно върви напред. Белодробен карцином. Е, белочревния, колоректалния карцином върви напред. Ние продължаваме да имаме много млади жени с карцином на маточна шийка. Нещо, което практически авансирали стадии практически в Европа не виждат, защото има ваксина за това нещо. Превентивна, разбира се. Гърдата си върви напред. Аз не мисля, че може да кажем ери си, коя локализация намалява по бройки. Защото ние нищо не правим, за да ги намалим. Според мен. Старта, бума, доверието, което получавате е най-вече в сред швейцарските пациенти, в Швейцария, където е вашата практика. Защо се върнахте? Защо България вместо Швейцария? Видях, че имате отличие от кампанията на 24 часа за доверие. Сред докторите сте в България с най-голямо доверие от страна на пациентите. Защо България, а не Швейцария? Да, Швейцария е чудесно място, нали, лъскаво, уредено. Аз не съм от младите колеги, вече спомням си, когато ни обещаваха, че ще станем Швейцария на Балканите. Е, мога да ви кажа, че няма да станем никога Швейцария на Балканите. Там всичко е драматично различно. Като почнете от мисленето на хората, да не влизаме в политиците. Само ще кажа, че президента на Швейцария си плаща сам здравните вноски и се вози на трамвай. Това важи за всички политици, разбира се. Много е хубаво, само че е чуждо. Нали? Тук са всичките ни проблеми, големи проблеми, все пак мисля, че е по-правилно да съм тук. Е, голям избор е това. Ето сега с човек като вас тази кариера може да отговори на младите ви колеги, които мигновенно завършвайки български университет, отиват да лекуват и да практикуват в чужбина. Осъждате ли ги или напротив, имат право? Напротив, оправдавам ги. Ние тук не правим нищо за младите колеги. Няма да цитирам търговската верига, която дава по-висока заплата на касиерка, отколкото начинаеш лекар. Това е смешно и абсурдно. Нали? Какво предлагаме на младите лекари? Писане по цял ден на клинични пътеки. Много малко колеги, за съжаление, имат желание да покажат и да научат младите. Има, естествено, но все по-малко става да кажем. Това е от системата, според мен. Създаде се впечатление, че новия здравен министър, който вчера беше гост в нашето предаване, не толерира частните болници и е против откриването на нови постоянно частни болници. Казва той, нека да са равнопоставени пред касата и частната, и общинската, и държавната, и областната болница. Всяка една да лекува по един и същи начин. Обаче практиката ви ето показва, че това не е така. Че не е едно и също. Това ли е най-тъжният извод? Че който има пари
ще се лекува, който няма където попадне. Сега, частните болници няма нужда да бъдат толерирани. Те имат нужда да не им се пречи. Чуваме гласове, дайте да ги закрием тези лоши частни болници и само в държавни да работиме. Нали? Тия времена мислих, че отдавна са отминали. Казахте Швейцария, там парите следват пациента. Пациента преценява, че иска да се лекува в болницата Хикс, каквато и да е тя, частна, държавна, полудържавна. И отива там и се лекува. И болницата получава съответното заплащане от здравноосигурителния фонд. Проблема при нас е, че наистина се роят болниците. И то не всички болници, естествено. Аз не чувам да се открият болници по инфекциозни заболявания или по пулмология, примерно. Откриват се малки болнички, специализирани в еди си коя дейност на котрето на дясна ръка, примерно. Нали? Няма как да стигне ресурса за всички. Доктор Йордаров, желанието ни беше да не бъде този разговор наистина полезен за зрителите. Пишат нашите зрители, разбира се, всяко едно семейство се сблъсква с тази диагноза. Ето Иван Русанов, моите адмирации да се борите с тази болест в България. Както сам казвате, единствено по света България с отрицателен пример и номер едно по всичко най-лошо. Дано да сте намерили магнита да замените Швейцария за България, наш зрител ви пише. Петър Запрянов, изгубих много приятели от тази много коварна, много неприятна болест. Винаги се моля за здраве всички, които имат онкозаболявания. Петър Михайлов, левкемията лечима ли е чрез лъчелечение? Левкемията не е, лъчелечението не е основния метод, т.е. спомагателен. Левкемията е системно кръвно заболяване, така че имаме системна химио. Отговор е не чрез лъчелечение. Не. Това е отговора. Пламена Стоянова, какъв е шанса да се излекува човек с лъчетерапия при по-напреднал стадий? Шанс има. Въпросът е какъв е стадия, каква е локализацията. Общото говорене, според мен, създава грешни впечатления в хората. Винаги има шанс, когато попаднете на правилното място и при правилните лекари, според мен. Димитър Димитров ни пише, доктор Йорданов, кажете истината. Всяка лъче и особено химиотерапия само забързва процеса. Не се лекува с химиотерапия. Казвам истината, това не е вярно. Съмнението и доверието. Лена Атанасова ни пише, Пламена цитирах, Цвета Борисова, Иван Русанов, зрители, които задават въпросите си. Ами добре, с доверие към българската наука и медицина и желанието, разбира се, да бъдете полезни. Нещо оптимистично, когато човек говори за онкология и рак. Може ли да завършим? Или то всичко е оптимистично в живота? Оптимистично. Хубаво да сме оптимисти, разбира се. Все повече технологиите, новото лекарствено лечение спасяват все повече хора. Това, което ето още чуваме, химиолъче само вредят, това просто не е вярно. Това са глупости, които са вкарани в главите на хората. Така се лекува в Щатите, така се лекува в Швейцария и наистина работи. Предимствата на съвременната медицина в едно от светилата на лъчелечението и онкологията. Доктор Калоян Йорданов, благодаря ви, че бяхте в нашето студио. Благодаря. Това да бъде финала с пожеланието да бъдете здрави. Най-важното, не стигайте до лекарския кабинет. Бъдете здрави, пожеланието ни да имате и хубава успешна седмица. Довиждане и до края на следващата отново ще бъдем заедно. До скоро! We'll be right back.